Глава 39. Тази нощ Таня нямаше да спи добре. След толкова седмици по море вече и липсваше полюшкването на кораба, но това не беше единствената причина. Цяла вечер с мъка сдържаше гнева си и още не бе имала възможност да го поуталожи. Нищо чудно, че се будеше при най-слабия шум, нито че отвори широко очи, когато някой натисна дръжката на вратата й. За нещастие, не разбра веднага какво означава този шум, а от огъня, който горя цяла вечер в камината, за да стопли спалнята й, беше останала само пепел и беше тъмно като в рок. В пълния мрак наоколо не можа да види как вратата бавно се отвори. Добре смазаните панти не я предупредиха поне с леко изскърцване, че някой влиза. Няколко минути се ослушва, без да чуе нищо, после пак се отпусна върху възглавницата и се опита да заспи. Но сега чу едва доловимо скърцане. Беше дъска и то дяволски близко до леглото й. Отвори широко очи. Шумовете, които я бяха събуждали досега, се оказваха безобидни, но този път се оплаши. Посегна към ножа под възглавницата, навик от годините в кръчмата, който не изостави даже на парахода. Пръстите й тъкмо напипаха острието, когато някой издърпа възглавницата изпод главата й, а после я стовари върху лицето й. Един дълъг и ужасен миг, и Таня вече беше сигурна, че някой иска да я удуши. Скоро се убеди напълно, че наистина е така. Някой не желаеше тя повече да диша и затова притискаше с все сили възглавницата към лицето й. Шокът при мисълта, че някой се опитва да я убие, я скова за близо минута, въпреки че държеше в ръката си нож. Силната болка в гърдите я накара да се съпротивлява. Почти не можеше да се движи, защото тялото й беше увито в дебелите одеяла. Ръката с ножа беше заклещена под възглавницата, притиснала лицето. Свободната й ръка напипа нечия ръка, която не помръдна, когато я задърпа. Онзи, комуто принадлежеше, натискаше с все сила възглавницата. Опита се да се вкопчи във възглавницата, но пак без успех. Последната й надежда беше в ножа. Трябваше да го хване с свободната ръка и, слава богу, че острието се подаваше малко от възглавницата. Но ръката с стиснатия в нея нож продължаваше да остава затисната и Таня не можеше да разгъне пръсти. С заклещената си ръка можеше само да стиска дръжката на ножа. Животът постепенно я напускаше. Безкрайна слабост се разля по жилите й. Тялото й се отпусна безпомощно, защото болката в гърдите стана непоносима. Не й оставаше друго, освен да извърши нещо, на което при други обстоятелства не би се решила. Успя да замахне с острието към ръката, притискаща възглавницата. Махна горе, после махна долу. Изглежда, че в това усилие си счупи ногтите, но не усети болка в тях, защото силните болки в цялото тяло заглушаваха всичко останало. Беше почти припаднала, когато възглавницата поддаде откъм едната страна. В дробовете й проникна достатъчно въздух, за да не изгуби съзнание. Освободи ръката, стиснала ножа. Направи слаб опит да го забие в нападателя. Ръката й увисна, но тя побърза да си открадне още глътка въздух, преди той да се опита да я затисне отново с възглавницата. Но опит не последва. Нападателят беше разбрал, че Таня държи остър предмет и се беше отдръпнал на безопасно разстояние, за да не го нарани повторно. Щом разбра, че нападателят е пуснал възглавницата, Таня дори не се опита да я свали от лицето си, а побърза да се изтърколи от леглото, преди да я заколят или застрелят в него, след като не успяха с по-примитивния опит да я задушат. При вдишване я пронизваше болка и тя още се задъхваше, когато се озова на пода заедно с разхвърляните одеяла. Едва ли щеше да е в състояние, ако се наложеше, отново да се бори. Никога през живота си не беше крещяла, освен, може би, като дете и само от гняв. Но сега не се поколеба да крещи, защото беше време да го стори, та тя не знаеше какво прави нападателят в този миг. В тъмното не можеше да го види, а още беше оплашена до смърт. Не искаше този кучи син да се измъкне безнаказано. А тя не беше в състояние да го преследва. Оказа се, че не е толкова лесно да изкрещи, след като за малко не я удушиха. При третия опит от гърлото и най-сетне се изтръгна звук, достатъчно висок, за да й бъде от полза. След по-малко от минута някой блъсна вратата и този път не беше отдалечаващият се нападател. Стефан пръв и се притече на помощ и нахлу като ураган. След него се появи Серж с лампа в ръка. Двамата застанаха като вцепенени, когато видяха само главата й да се подава от другата страна на леглото.
Но Таня не им обърна внимание, а използва светлината, за да огледа стаята и дори надникна под леглото, но там нямаше никой. Щом паднете от леглото и почвате да викате, така ли? Гласът беше толкова отекчен, че Таня се слиса. Стефан това ли си помисли, че е паднала от леглото? Крещя, за да не бъда убита, отговори му саркастично. Сега вниманието й беше привлечено от Серж, който беше оставил лампата и палеше втора. Ако побързате, може би ще успеете да откриете човека, който се опита да ме убие, преди да е напуснал къщата. Таня, седнала невъзмутимо на пода, с глава стърчаща на дръба на леглото и си пеща саркастични забележки, това беше прекалено, дори за Серж, затова нищо чудно, че я попита недоверчиво. Сериозно ли говорите, принцесо? Таня още не дишаше нормално и нейното съвсем прозвуча като силна въздишка. Щом чуха отговори, двамата мъже тутък си минаха към действия. Само след секунди отново беше сама, но успя да види пламъка в очите на Стефан, преди той да изхвърчи от стаята. Попари я мисълта, че е бесен, задето го принуждава да търси нападател, в чието съществуване явно се съмнява. Ако не открият следа, гневът му ще се насочи срещу нея. Но можеше ли това да я интересува в този момент? Още веднъж високо въздъхна, този път с известно облегчение и се заизмъква от одеялата. Остави ги разхвърляни по пода и седна на ръба на леглото. Сложи ножа върху нощното шкафче и се залови да разтрива пръстите си. За нейно учудване нямаше счупен, но всички бяха сериозно пострадали. Ножът се беше впил най-силно в малкото пръстче, китката й беше навехната. От процедурата с възглавницата я болеше и носът. Имаше чувството, че гърдите й са спукани и само временно залепени. Сигурно още дълго щеше да я боли. Но това не беше проблем. Сега най-важното е да се разбере кой толкова я мрази, че е готов да я убие. Естествено беше да помисли най-напред за семейство Стамболови, но нали я увериха, че нито един негов член не е останал жив. Отстрани това предположение. Спътниците й също бяха извън подозрение. Ако някой от тях искаше да я примахне, нямаше да чака толкова дълго. Много по-лесно щеше да е да я измъкне, изгубила съзнание, от кабината и да я хвърли в морето. Останалите щяха да повярват, че се е хвърлила сама, както го беше правила вече веднъж. Но тук не познаваше никого, а хората, които знаеха за нейното съществуване, бяха в Кардиния. Дали е дошъл оттам да я пресрещне? Нали и човекът на Сандор е живял тук, само за да занесе веднага новини за Стефан. Значи не е изключено и друг да я е причаквал. Беше логично, но какъв можеше да е мотивът? Изведнъж си помисли, някой не иска тя да се омъжи за Стефан. Негов враг. Но защо враг ще се интересува от женитбата на Стефан? Изглежда всички знаеха, че той не иска да се жени за нея. Значи, само ще му помогнат, ако я убият. Не, не, просто не можеше да заподозре Стефан. Дори да го смятат способен на убийство, някакво вътрешно чувство и подсказваше, че не е така и трябва да изключи подобна възможност. Освен това женитбата беше негово задължение, а той поставяше дълга си над всичко. Но ако не беше враг на Стефан и ако тя нямаше врагове. Значи, може би, друга жена, за която Стефан драговолно би се оженил, ако Таня не стоеше на пътя му. Щом допусна, че може да е жена, веднага разбра кой е нападателят. Значи имаше враг, но враждата беше толкова скорошна, че Таня не помисли за нея. Алиция. Тя нарочно целуна Стефан пред очите на годеницата му и така показа, че се чувства застрашена от Таня. Не беше ли използвала още първия случай, за да й разкаже, че е любовница на Стефан, да не би целувката да е била недостатъчна. Алиция се боеше, че Стефан може да се раздели с нея заради Таня и се беше опитала да се отърве от съперничката си. За малко да успее. Това обяснява всичко, дори странното обстоятелство, че щом оказа съпротива, нападателят избяга. Мъж не би постъпил така. Мъж би я върнал в леглото, от което успя да се изтърколи, мъж би имал сили да й отнеме ножа, след не сполучили я първи опит, мъж би намерил и друг начин да я убие. По-вероятно е жена. Да е разчитала само на изненадата. Ако нападателната беше Алиция, тя изгуби единственото си голямо предимство в момента, в който Таня се освободи от възглавницата, а заедно с него загуби и надеждата да спечели двубоя. Затова реши час по-скоро да изчезне, още повече, че стаята й беше в същия коридор, точно срещу спалнята на Таня. И никой нямаше да я заподозре, всички в къщата са били уверени, че по това време тя отдавна дълбоко спи.
тази никаквица. Разяри се Таня и забрави всичките си болки и болчици. Опитала се е да я убие, само и само да задържи още известно време любовника си. Но дали Стефан би се оженил за Алиция, ако беше свободен? Това би обяснило опита за убийство, но не би го оправдало. О, не, тя няма да допусне Алиция да се измъкне така лесно. Таня грабна ножа и изхвърча от спалнята. Неволно втренчи поглед в затворената врата на Алиция от другата страна на коридора. Беше почти до нея, когато Стефан застана на пътя й. Подпря ръка на рамката на вратата, а погледът му й каза, че няма намерение да си губи времето. В къщата нямаше чужд, принцесо, и всички врати бяха затворени. Не каза нищо за прозорците и тя не го попита. Разбира се, че не бяха открили никого. Но трябваше ли да разбере по тона му, че подозира някаква нейна игра? Този мъж не вярваше, че само преди минути е изживяла нещо ужасно, не й вярваше и сега, както не й беше вярвал и преди. Наистина ли мислеше, че е излъгала съзнателно? За къде сте се запътила с този нож, ако смея да запитам? Процеди той през зъби, преди тя да каже нещо в своя защита. Погледът му беше прикован към ножа. Пръстите й го стиснаха още по-здраво, но отговори спокойно. Ще се наложи лично да се занимая с дребната случка, щом вие явно нямате такова намерение. Той също се опита гласът му да прозвучи равнодушно, но само избоботи. Оставете ножа и си признайте, че сте сънували кошмар. Не сънувам кошмари. Добре де, добре, кресна той в бесен. Да приемем, че някой е нахлул във вашата спалня и ви е нападнал. Да допуснем, че още е наблизо, въпреки че претърсихме всичко. Всяка стая. В тази проклета къща. Положително не всяка. Вашата спалня е до стълбището. Ако някой е влязъл, могъл е да мине само от тук, защото в момента всички стаи на етажа са заети. Точно така. Той присви очи, съобразявайки на какво намеква. Но не можа да разбере. Всичко свърши, каза той примирително. Но ще трябва да останете будна, докато пратя някого да сложи ключалка на вашата врата, за да сте спокойна. Или искате аз да остана при вас до края на нощта? Както желаете, на пода има достатъчно място. Но преди това ще накълцам любовницата ви на парченца. Тъй, че ще ме извините за няколко минути. Таня направи крачка, но бе спряна от строга заповед. Стойте си на мястото. Добре ли ви разбрах? Възкликна Стефан. Допускате, че Алиция се е опитала да ви стори нещо? Дали си дава сметка, че с въпросите си призна, че Алиция е негова любовница? Усети болка, въпреки че всичко това и беше вече добре известно. Е, да, но нали се надяваше, че червенокосата вещица те е излъгала, така е малката, и се надяваше, че тя е вече бивша любовница. С гнева дойде и болката. Съчетанието беше ужасно и тя с мъка се овладя. Не само подозирам, Стефан Барани, сигурна съм, че тя беше в спалнята ми, а когато изкрещях, вече се беше измъкнала. Тъй или иначе. Тъй или иначе е невъзможно, малка лъжкиньо. Прекъсна я рязко Стефан и очите му пламнаха. По простата причина, че когато се развикахте, тя беше при мене. Посред нощ. Ха, едва сега забеляза, че Стефан е полугол, без риза и с недозакопчан, сякаш набързо нахлузен панталон. Би трябвало веднага да съобрази, че това поставя червенокосата извън всяко подозрение, че очевидно някой друг се е опитал да я убие. Но сега Таня мислеше само за едно, за това, че Стефан е спал с друга жена. Нищо чудно, че вдигна ръка и запокити ножа срещу него. Глава 40. Веднага съжали за постъпката си, слисана от нея не по-малко от Стефан. Не бе имала, естествено, и най-слабия шанс да го улучи. Ножът се удари в стената вляво от него, издрънча шумно на пода. Просто изпита желание да го замери с нещо, все едно с какво, да го нарани, както той я беше наранил. Но не биваше да хвърля проклетия нож. Съжали двойно, когато мигновеното му смайване се превърна в бесен гняв. Сатанинските очи не само пламтяха, те бяха станали по-светли от когато и да било. Съзнаваше, че този път е загазила дълбоко. Затова му направи доста неубедително предложение за мир. Не бяхте в опасност, никога не съм се упражнявала в хвърляне на нож. Отговор не последва, нито промяна в израза на лицето му. Мълчанието му събуди и нейния гняв. Съжалявам, разбира се, че не съм се упражнявала, побърза тя да добави. Стоите и ми разказвате преспокойно, че сте си правили кефа с друга жена, докато мен за малко не ме удушиха.
Мога ли да попитам какво всъщност очаквате от мен след всичко това? Пак никакъв отговор, но той затръшна вратата и се приближи към нея. Таня не загуби нито миг и хукна да бяга, но ръката му я сграбчи за косата и я накара да спре. Втора ръка, върху рамото й, я обърна с лице към него. Вие нямаше да бъдете удушена, каза той с глух глас, не предвещаващ нищо добро. Освен това не си правех в този момент кеф с друга жена. Лъжец. Отклоних направеното ми предложение, продължи той, без да обръща внимание нито на гневния й упрек, нито на юмруците, барабанящи по гърдите му. Реших, че щом ще трябва, така или иначе, да бъда с курва, по-добре да си избера по свой вкус. Устата, вече впита в нейната и каза ясно, че предпочитаната курва е тя. В момента разбра от думите му само това. Стана ясно, че Стефан е пил. Гняв и алкохол са опасна комбинация. Беше купняла да се озове в прегръдките му, но сега се бореше отчаяно да се освободи. Напразно. Небето е свидетел, забрави, че това е начинът, по който Стефан укротява яростта си. Нали се канеше да извърши нещо безразсъдно, да много изкара от равновесие. И да но реагира по точно този начин. Как не се сети? Вярно, краеше планове как да го разяри, но то беше преди срещата и с Алиция. Василий отдавна и беше обяснил, че Стефан е свикнал да отложва гнева при любовницата си. А нали сега Алиция е тук, от другата страна на коридора. Най-сетне и стана ясно какво иска да каже Стефан. Отблъснал е Алиция, защото предпочита нея, не е преспал с Алиция, въпреки че е била до него, в неговата стая. Но ще си изкара яда на жената, която го е предизвикала. Таня не знаеше какво да мисли и за миг престана да се съпротивлява. Но все още беше толкова зашеметена, че не побърза да му подаде устните си. Искаше ли той да я обладае в пристъп на безразсъдство и само защото трябва на всяка цена да отложи гнева си? Ако няма друг начин да го притежава, да. Но нали не е така, нали Стефан сам призна, че би искал да дойде при нея не в гнева си, а защото я желае? Да, такива са били намеренията му, преди да го разяри и ето, резултатът е на лице. И все пак, ако го възпре сега, няма ли да се обиди и повече да не я потърси? Обезумял беше при мисълта, че тя искала да го убие, ядосен беше, защото не вярваше, че някой е искал нея да убие. Много му беше дошло и не беше на себе си. А тя си беше представила всичко толкова различно, беше купняла да се любят за първи път, само защото се привличаха взаимно. Но ако се опита сега да го успокои, нали миг след като си възвърне равновесието, ще изхвърчи от нейната спалня и ще отиде при Алиция да доотложи гнева си. А след това щеше отново да се разпорежда хладнокръвно с нея. Но решението как да постъпи едва ли зависеше вече от нея. Чувствеността й беше пробудена и тя изгаряше от желание. Зададе си простичкия въпрос, обичаше ли Стефан Барани? Боеше се, че да, но още не беше напълно уверена. Знаеше само, че го желая и не иска той да задоволява страстта си с друга жена, та макар и подтикнат от мимолетно желание, или от гняв, който е свикнал да усмирява с бездушен разврат. Това е отговорът. Ще го приеме и бесен, въпреки че ще бъде грубо и краткотрайно. Или се лъже и няма да е така? Защо мисли само за гнева му? Защо сравнява Стефан с други мъже? Защо забравя, че дори ядосен, той не престава да е внимателен, не проявява грубост и е неудържим само в своята категоричност? Още нещо забравих, помисли си Таня и потръпна от вълнуващо предчувствие. Нали знаеше, че нищо не може да възпре Стефан да изпълни намерението си. Тя поне никога не е успявала. Досегашните му опити останаха безуспешни заради пречки отвън, подозрителни шумове, появата на хора. Сега изведнъж разбра, че иска да ускори нещата и отговори на целувката му с страстна целувка. Той я беше повел бавно и неусетно към леглото. Вече до него, Таня трепна от изненада, но не се очуди, когато се озова положена върху възглавницата. Стефан го беше направил леко и внимателно, без да откъсва устни от нейните. Нетърпението на Таня не му се предаде, но и това не я очуди. Беше всецяло обзет от гнева си, от желанието да го угаси, но така, както той искаше, а не както би се харесало на нея. В начина му на любене нямаше припряност, инстинктивно вършеше всичко, сякаш не го пришпорва гнева. Би трябвало да му е благодарна за това и щастлива, ако този път не дойдеше пак някой да попречи. Преди да я положи на леглото, той беше вдигнал нощницата й, беше отпуснал, без тя да усети, връзките на гърдите й.
Целувката бе прекъсната за миг, докато бялата тъкан прехвъркне като облак над главата й. Но устните му се върнаха почти мигновено. Сега усещаше вече и тялото му, парещо като неговия гняв. Кожата му плъмтеше под пръстите й, лицето му й създаваше чудесно усещане, като се притискаше към гърдите й, към корема, към краката, които тя покорно разтвори. Докато езикът му се движеше с възбуждаща леност в устата й, ръцете му затърсиха нейните гърди и почнаха да мачкат нежната им плът, пощипваха леко пъпките, после ги смачкаха, вече не толкова нежно, превърнаха ги в две потръпващи връхчета. Каквото и да правеше, то пробуждаше в нея още по-силен глад и огънят пламнал дълбоко в нея се превърна в същинско мъчение. Сега обсипваше с целувки ръцете и лицето й, беше ту невъздържен, ту нежен. Струваше й се, че ще полудее, защото Стефан все още не реагираше на безумното желание, което тя не можеше да сравни с нищо преживяно от нея до този миг. Между две целувки не оставаше време да му го каже, но се надяваше, че няма и да стане нужда, защото се боеше от последиците. Ако гласът й го стресне, можеше да дойде на себе си и да спре, да я остави сама в това състояние на мъчително желание. Опита се да се успокои, да се отпусне, да размисли разумно. Не грешеше ли в нещо? Предпочиташе да се остави Стефан да я води, защото, макар и да се досещаше за някои неща, беше твърде неопитна в любовта, особено що се отнася до подробностите. Но разумът не помогна. Тя търсеше тялото му, притискаше се в него, плъзгаше ръце по бедрата му, по косата, по кожата му. Той не бързаше, но тя имаше чувството, че изгаря. Най-сетне усети коравата му мъжественост между слабините си и с бързо движение се притисна към нея, за да му подскаже какво иска. Той свали ръката си точно там, но сякаш не бързаше да я докосва. Стори се, че ще се стопи от изпитаното облегчение, когато разбра, че си е свалял панталона. Стефан беше разбрал, навярно интуитивно, че Таня не се брани, напротив, отвръща безрезервно на страстта му. Долавяше, че тук има нещо, което би трябвало да го смути. Но сега от тъмните води на съзнанието му вече нищо не можеше да изплува на повърхността, мислите му тънеха в блажена мъглявина, а там, където мъглата не достигаше, царяха страст и гняв. Действаше с първична непосредственост, а след огромното количество погълнат алкохол и сувереността на пияния, че не взема нищо, което да не му принадлежи. Удоволствието изместваше гнева, защото се увери, че тя е влажна и тясна. Само след миг страстта избликна толкова силно, че изобщо не забеляза колко трудно проникна в нея. Лекият тласък и разкъсването на химена бяха миг, след който дойде насладата от влажната топлина, в която потъна. Когато стигна най-сетне дълбините й, остана там и възторгът му беше толкова голям, че единственото му желание беше да продължи. Изпитаният екстаз го върна към действителността и угаси гнева му. Вече знаеше много добре какво е сторил. Беше почти трезвен, дяволски трезвен. Беше в нея, дълбоко в нея, но не можеше да си спомни щогода ясно как всъщност се беше озовал там. Чувството за вина го заливаше с високи вълни и сигурно би го докарало до отчаяние, ако не беше обгърнат от най-тясното и най-топло женско тяло, което някога бе притежавал. Не можеше да сравни това прекрасно и силно чувство с никое друго. След деня, в който това за малко не се беше случило, Стефан се беше зарекал никога да не обладава Таня в яда си. Това беше една от причините, поради които странеше от нея на кораба, където принудителната теснота можеше лесно да възбуди страстта му. Един ден близо до нея беше достатъчен, за да не устои и я обладае. А тя? Дали се беше съпротивлявала упорито, или не се бе съпротивлявала? Струваше му се, че го беше приела, или само му се искаше да бъде така? Възприе поведението й като страстно лудуване, но не е ли било всъщност съпротива? Още размисляше, когато ръцете й обвиха шията му. Стефан лежеше неподвижен и беше наистина невероятно, но тя стигна въпреки това до върховния миг, до оргазъм. Пулсиращата й възбуда го обгърна, тя го притискаше на възхитителни тласъци и разпали в него диво, неудържимо ликуване, пришпорващо желанието да я обладава, докато и той не стигна апогея на лудата си страст. Сливаше се на тласъци с нея, отново и отново, докато изживя кулминацията с толкова силна вътрешна експлозия, че за миг му се стори, че ще умре. Таня го беше прегърнала силно и се усмихваше доволна, докато той даваше пълна свобода на чувствата си, неукротим, но и облегчен.
Беше горда, че тя е предизвикала изживяното и ако той е изпитал поне нещо сходно с изпитаното от нея, би трябвало да коленичи и да целуне пода, по който стъпват краката й. Нямаше намерение да крие колко е щастлива. Бяха и казвали, чудесно е, опитай. Но сега знаеше, че думите не дават ни най-малка представа за лавата от чувства, за нея нищо не може да даде представа. Стефан беше отпуснал глава на рамото й, сърцето му биеше до нейните гърди, диханието му докосваше косата, разпиляна по врата й. Пръстите й отмятаха черните му кадрици. С другата ръка го галеше по гърба. Чувстваше се толкова близо до него в този миг и това усещане беше прекрасно. Не искаше той да помръдне, не искаше онази част от него, която беше проникнала в тялото й, да го напусне, защото присъствието й там продължаваше да й доставя наслада. Най-сетне той все пак се размърда, не повдигна глава, но напрегна силно тялото си. Причиних ли ти болка? Болката, с която загуби девствеността си, се оказа толкова слаба, че не си заслужаваше да я споменава. Не, но защо тъкмо това е първата ти грижа, щом се успокоиш? Таня, тревожа се. Кажи. Причиних ли ти болка? Е, да, заболя ме, разбира се, но малко, само за секунда. Чувството му за вина ставаше все по-силно. За секунда. Милостиви Боже, нима я беше ударил. Надигна се, за да види лицето й, но не можа да различи синини. Дали не са по други части на тялото й, или щяха да се появят утре? Алиция винаги твърдеше, че я е насинил, но никога не можа да му покаже синина. Дали не беше сторил същото и на Таня? Таня изстена нечуто, когато той се отърколи от нея и бързо закопча панталона. После скочи от леглото и изхвърча през вратата. Това ли беше? Запита се тя. Изобщо не реагира, когато разбра, че не е курва, за каквато я мислеше. Василий бе казал, че ще побеснее, ако разбере, че е още девствена, но той не побесня. Държеше се странно, сякаш се чувстваше виновен, че я отнел невинността. Би било смешно, те нали през брачната нощ щеше да му принадлежи, а събитието беше съвсем близко. Добре съм, Стефане, каза му тя, подчертавайки всяка дума. Дори повече от добре. Нали разбра, че не съм крехко цвете, което човек се бои да докосне. При вратата той се обърна. Очите му пак плъмтяха. Тя не можеше да знае, че сега е ядосан на собственото си държане. Още по-малко да предположи, че когато каза. Вие може да сте изкусна във всички любовни игри, принцесо, но това не е извинение за... Не, това няма да се повтори, давам ви честната си дума. Той даде израз единствено на разкаянието си, че я е обладал в гнева си. Таня втренчи широко отворени очи във вратата, която той затръшна след себе си. Добре ли чу? Току-що й обеща никога вече да не я люби. Едва сега проумя значението на думите му. О, Боже, той продължава да я смята за курва. В безмерния си гняв изобщо не е забелязал, че е девствена. Таня за малко не се разсмя. Фантастично. Беше изгубила единственото доказателство за своята невинност. Беше и го отнел, без изобщо да си дава сметка. Хубава шега на нейн гръб. Добре де. Нали искаше той да я пожелае, независимо от това какво мисли за нея. Нали използва единствения сигурен начин. Да, но той изживя своята единствена нощ и по всяка вероятност не искаше от нея нищо повече. Глава 41. На какво ви прилича това? На кръв. О, не това, каза Таня с смесица от смущение и яд. Имам предвид върху резката на пода. Серж мина от другата страна на леглото, за да разгледа мястото по-добре. Таня чакаше нетърпеливо. Би предпочела да не и се налагаше да го вдига от леглото му втори път тази нощ, но трябваше да му покаже доказателството за покушението. Ако Серж и Стефан бяха проявили достатъчно разум веднага да й повярват, нямаше да го вика сега. Откри доказателството, само защото то беше точно до проклетата девствена кръв. Това беше привлякло погледа й. Но когато го зърна, гневът и срещу Стефан се беше поукротил и тя отиде направо при сержант. Някой трябваше да й повярва, че наистина е имало покушение тази нощ, но не искаше да убеждава отново Стефан. Освен това размисли, ядоса се и реши, че изобщо не желая Стефан да вижда тази кръв на пода. Тъй, че няма да показва откритието си на него. Щом гневът го заслепява до толкова, те не може да разбере, че една девойка му отдава драговолно своята невинност, ще има да чака тя да му го каже или покаже. Обстоятелството, че
че колкото и да се беше ослушвала, не чу Алиция да се връща в стаята си, също допринесе за решението й. Е, да, Стефан се е върнал в своята спалня и там е прекарал остатъка от нощта с любовницата си. Сега сигурно спи, удобно излегнат, в леглото. Или, ако питаха нея, би го проклела да остане там до края на света. Видя как Серж пъхна пръст в цепката, която отговаряше точно на разреза на дюшека. Цепнато е с нож, ваше височество, каза той, потвърждавайки нейното заключение. Точно така. Отивам да викна Стефан. Не си правете труда. Ще заяви, че аз съм я направила. Но искам поне един от вас да ми повярва и да вземе мерки за сигурността ми, защото тази нощ наистина не сънувах. Събудих се от някакъв шум, посегнах към ножа, но не достатъчно бързо. Някой използва възглавницата, за да ме удуши. Успях все пак да нараня нападателя с ножа си. Значи кръвта на пода е негова. Не, процеди тя през зъби. Нали ви казах преди малко, че той пусна възглавницата и аз веднага скочих от леглото. Но в тъмното той сигурно не е забелязал, че вече не съм там. Опитал се, изглежда, да ме пронижи с кинжал. Предполагам, че би успял, ако не бях почнала да викам. Тогава ли се порязахте? Би предпочела той да престане да разсъждава за червеното петно. Не. Но тогава чия е тази кръв? Моя, каза тя с надеждата, че Серж ще заключи менструационна кръв и ще премълчи. Не разбирам. Изрече бавно Серж, а после се изчерви. Но не стигна до заключението, на което се беше надявала тя. След като претърсихме къщата, Стефан се върна при вас. Не беше въпрос. Стефан нямаше да скрие нищо от Серж и Таня знаеше, че е излишно да лъже. Да. Много ли се ядоса, когато разбра, че сте девствена? Господи, защо е толкова съобразителен? Той изобщо не го забеляза. Беше толкова гневен. Бузите на Серж пламнаха още по-силно. Веднага ще го доведа, той трябва да види това. По дяволите, за нищо на света. Възпря го тя рязко. Нямам намерение да се занимавам втори път тази нощ с неговия гняв, покорно благодаря. Все ми е едно какво мисли. Тъй, че забравете за това проклето петно, разбрахме ли се? Кажете ми само, вие вярвате ли, че някой се е опитал да ме убие? Да, аз ви вярвам. Тя въздъхна с облегчение, преди да попита. Имам ли врагове, за които досега никой да не ми е говорил? Не познавам такива. Онези, които имахте, са мъртви до един. Възможно ли е някой да желая смъртта ми, за да попречи на брака ми с Стефан? Не е изключено, въпреки че хората, които знаят за вашия годеж, се броят на пръсти, още по-малко са тези, които знаят, че сте жива. Изчезнала сте още като бебе и повечето кардинци мислят, че сте умряла. Много мило, нали? По-добре беше така, докато бяхте застрашена от живи представители на семейство Стамболови, усмихна се той на реакцията й. А сега, продължи Серж, въпреки че заповяда на Стефан да ви върне, Сандор положително няма да изтърве нито дума за вашето съществуване, преди да сте вече в Кардиния. Хеме, изглежда няма да открием нито кой, нито защо. Но кажете ми все пак, защо този злополучен убиец се опита най-напред да ме удуши. Нали за това би му трябвало повече време, отколкото за да ме пронижи с кинжал? Могъл е да го направи само за миг. Предполагам, че не е искал за престъплението му да се разчуе. Не ви разбирам. Искал е да се създаде впечатлението, че сте умряла в съня си. Радвам се на отлично здраве, прекъсна го тя с негодование. Ех, при неизяснени обстоятелства. И тогава, никакво преследване. Така е, би се изплъзнал безнаказано, измърмори Таня. Трябва ли да ви обяснявам, че това копеле не ми е никак симпатично, което и да е. Все пак желанието да ви убие е надделяло над опасността от преследване, иначе не би посегнал към ножа, след като не е успял да ви удуши. Имах късмет, че ми остана дъх да извикам. Голям късмет, съгласи се сержант. После отново настоя. Стефан трябва да научи всичко това. За нападателя ли? Свираме не, Таня. Добре, опитайте се вие да го убедите. От мен няма да чуе дума повече по този въпрос, заключи тя с пламнали бузи и присвити очи. Но да не сте посмели да му каже за това петно. Той ме обладай си тръгна, убеден, че съм курва. Щом не можа да усети девствеността ми, нищо няма да го убеди, че тази кръв е онова, което е. Ще реши, че нарочно съм се поразяла, за да изфабрикувам петното.
Няма да ми е приятно, като венец на всичко, да бъда заподозряна и в лъжа. Откровеността и го накара пак да се изчерви. Нали знаете, когато е бесен? Няма да го защищавате, нали? Прецеди тя хладно. Пък и много беше пил, ваше височество. Оправдавате го все пак, измърмори тя сърдито и му обърна гръб. Няма да мигна тази нощ, докато не сложите ключалка. Стефан обеща да се погрижи, но му попречиха. Ще ви затрудни ли да се заемете с това, преди да се върнете в леглото? Разбира се, че ще уредя всичко, ваше височество, и дори ще спя пред вратата ви. Това е излишно, протестира тя. Ни най-малко. И Стефан би ми наредил. Да върви по дяволите този ваш Стефан. Глава 42. Много неща можеха да привлекат вниманието на Таня, когато излезе от къщата. Тълпата слуги, които сновяха нагоре-надолу и товареха на една от многото карети последния багаж, или 20-те телохранители, вече яхнали конете. Дори не забеляза Стефан, който я чакаше с тримата си телохранители до първата каляска. Единственото, което и направи впечатление тази сутрин, беше отсъствието на Алиция. Нямаше намерение да пита за причините. Ако Стефан е решил изведнъж, че е по-разумно да бъде дискретен и да не пътува с любовница в свитата си, сетил се е доста късно. Закъснявате, каза лаконично Стефан, когато тя се присъедини към малката група. Много важно. Сопна се тя. С удоволствие бих останала тук. Той отпрати с повелителен жест хората си, изненадан от нейната раздразнителност. А тя успя да установи, че Серж не изглежда гузен, значи не е издрънкал нищо излишно на приятеля си. Това пък какво значи? Попита Стефан, щом останаха сами. Надявам се все някой ден да разберете какво, ваше величество, нали не сте лишен от способността да правите заключения. Таня се опита да се качи без негова помощ в каретата, но той я дръпна обратно. Защо не казахте на мен онова, което сте споделили с Серж? Значи за това е ядосен. Не бяхте в настроение да ми вярвате. А него успяхте да убедите, така ли? Защо не се опитахте да ми обясните? Вече ви казах, не бяхте в настроение. Таня, аз отговарям за вас. Аз. И ако се случи да се усъмня в думите ви, ще ги повтаряте, по дяволите, докато ви повярвам. Нещо толкова важно. Не бива да се поставя веднага под съмнение. Права сте, съгласи се той, а когато видя широко отворените й очи, добави, ако бях трезвен миналата нощ, щях веднага да ви повярвам. Дължа ви извинение, задето съзнанието ми не беше ясно, както бихте желали. Това намек ли беше? Едва ли. Миналата нощ той я облада. Не си направи труда да попита, дали и тя го желае. Ех, не беше трезвен, тъй че не подозираше, че и тя го беше обладала. Не мога да приема извинението ви, Стефане. Вашето пиянство направи куп пакости, от които недоверието в думите ми не е най-голямата. Заедно с гневът остана причина да ми отнемете нещо, което нямах намерение да ви давам. Нямате представа за какво говоря, нали? Бих ви простила, може би, ако не беше така. Сега не остава нищо друго, освен да забравим за случилото се. Таня пристъпи към каретата, но Стефан я хвана за раменете и отново я дръпна към себе си. Тя се вкамени, но чу само едно предупреждение. Не се надявайте да ми се изплъзнете с тази тайнствена малка загадка. Настоявам за обяснение, Таня, и то веднага. Ако откажа. Не е изключено още веднъж да ви нашаря задника. Лицето й стана пурпурно-червено, предупреждението му я вбеси. А пък аз отново ще запратя ножа си срещу вас. Той въздъхна и я пусна. Добре, Таня, качвайте се. Тази заран ни задържахте достатъчно дълго. Защото тази нощ нескопосният убиец не ме остави да се наспя. Освен това и заради вас, сопна му се тя. Спечели си толкова силен тласък, че за малко не изхвърча през отсрещната вратичка на каретата. Стефан също се качи и седна срещу нея. В същия миг в очите му отново заиграха пламъчетата, които тя дебнеше с напрежение. Таня, нали обещах, че няма да се повтори? Какво друго искате от мен? Да върви по дяволите? Сега беше трезвен и пак и го повтаряше. Заявяваше и повече от ясно, че от сега нататък вече няма да я докосва. Не искам. Нищо. От вас, абсолютно нищо. Прошепна Таня. Обърна се към прозореца, защото още малко и щеше да се разплаче. Той не пророни дума повече. Напрегнатото мълчание продължи секунда.
Изведнъж Таня усети, че нещо пада в скута й. Това е за вас. Беше продълговато ковчеже, украсено с скъпоценни камъни. Отвори го и впери поглед в диамантите, перлите и смарагдите. Бяха дозини, монтирани в огърлици, пръстени и гривни. С онова, което държеше в ръцете си, можеше да купи 100 кръчми, но сега се замисли срещу какво и бяха дадени тези бижута. Стефани плащаше с кралска щедрост за изминалата нощ, понеже на курвите им се плаща, нали така? Жестът му така я вбеси, че с най-голямо удоволствие би изхвърлила ковчежето през прозореца или би го запратила в главата му. Яда ти се изляне в тона, а в самите думи. Това би ми стигнало за обратния път, каза твърдо. Той грабна ковчежето толкова бързо, че тя само примига, а после свира мене. Добре, ще намеря друга възможност. И ви предупреждавам, не мислете, че не зная как се печелят пари. С известно удоволствие видя как Стефан се изчерви. Тя имаше предвид работата си в кръчмата, но знаеше, че той подозира друго. Разбрах, че поне с сватбата сте се примирили, каза той. Така беше, преди да ми напомните, че сте едно отвратително същество. Очите му отново придобиха цвета на стопено злато. Докато съм жив, ще съжалявам за миналата нощ, но вие въпреки всичко ще се омъжите за мен и ще живеете с мен, независимо от това дали ви харесва или не. Така ли? Нямаше намерение да иронизира, но той го възприе именно така. Преди да разбере какво става, Таня се озова в скута му, а той вече беше заровил пръсти в косата и безпощадно и разваляше прическата. Жаждата, с която устата му се впи в нейната, я изпълни с възхитително удоволствие. Замайваща лекота изпълни тялото й, потопи я във вълни от екстаз. Той отново я галеше и целуваше, и тя му позволи да прави каквото иска. Изпита неимоверно облегчение, защото разбра, че не е по силите му да сдържа обещанието си, а чувствата, които събужда у него, са по-силни от дадената дума. Таня не разбра, че той я целува с добре пресметната цел, да сломи съпротивата й, докато тя още го прегръща. Но тя се бе вкопчила в него и изобщо не се опитваше да се съпротивлява. По-късно щеше, може би, да се замисли и да си каже, че е било непочтено от негова страна да я целува, докато тя още кипи от гняв, но сега можеше само да отвръща на целувките му. Стефан я обсипваше с целувки, търсеше с леки ухапвания устните й, ушите, шията, а тя долавяше инстинктивно, че това, което прави сега, едва ли ще има продължение. Разочарованието й помогна. Той й беше дал възможност да се овладее и вече беше в състояние да протестира. Още не бързаше да го прави, предпочете да му остави инициативата. Начинът, по който бавно си играеше с нея, беше греховно прекрасен и толкова възбуждащ, че я бе оставил в тръпнещо очакване. Тялото й се топеше от него, готово да се слее с неговото. Той най-сетне я погледна и вдигна брадичката й, за да не може тя да избегне погледа му. Сега очите му бяха с цвета на шери и по-топли от когато и да било. Той мълчеше и това би трябвало да я върне към реалността. Но Таня не смени позата си и остана полулегнала в неговите обятия, прегърнала с една рука шията му. Къде остана обещанието ви? Попита го с оттенък на самодоволство. О, бях само малко ядосен. Изобщо не бяхте ядосен, измърмори тя. Тогава ще го формулирам друго яче, засмя се Стефан. Спирам до тук, защото запазих пълно самообладание. Вие поискахте, въпреки всичко, да ме целунете. Смехът му веднага секна. Защо, по дяволите, сте толкова очудена? Но вашето обещание. То няма нищо общо. Но моля ви. Беше толкова объркана, че мина време, докато се сети да попита, Стефане, какво всъщност ми обещахте? Ако се съди по променилия се израз на лицето му, темата не му допадна. Мисля, че се изразих достатъчно ясно. В такъв случай напомнете ми. Дадох ви дума за в бъдеще никога да не си изкарвам яда на вас. Облегчението й беше толкова голямо, че идеше да заподскача. Но изведнъж си спомни нещо и очите й се присвиха. На кого тогава ще си изкарвате яда? Ще се наложи да си намеря друг отдушник. Алиция. Идеше и да си прехапе езика, задето допусна да й се изтръгне този въпрос, но той широко се усмихна. Изглежда, настроението му внезапно се бе подобрило, за разлика от нейното. Охо, ти да не ме ревнуваш от Алиция случайно? Ни най-малко, излъга тя. Впрочем, къде е Алиция? Уф, не биваше да задава този въпрос. Дръж си устата, малката.
На път за Кардиния, предполагам. Тръгнала е взори. Мислех, че ще пътува с нас. Той хвърли дълъг, замислен поглед, после сбърчи чело. Ръцете му я прегърнаха по-силно, а белезите му се опънаха. Отново не знаеше какво да мисли и смущението й нарасна, когато той припряно я попита. Искахте ли тя да пътува с нас, за да не мога да ви целувам, когато ми се дойде? Как можа да му дойде на ум? Попита се тя с досада. Само заради безобидната й забележка, беше малко вероятно. Какво ви наведе на подобна мисъл? Доколкото ми е известно, вие сте споделяли с Алиция нещо от този род. Таня се задави от ужас. Не съм и казвала нищо подобно. Истината е, че сега чувам от вас почти същото, което ми внушаваше Алиция, а именно, че трябва да съм благодарна за присъствието й, понеже не допускала да ми е приятно да ме нападате в гнева си. Тя щяла да се погрижи това да не се случва. Беше достатъчно нагла да твърди, че знае какво искам аз. Какви още лъжи ви е изтърсила тази никаквица по мой адрес? Стефан не отговаряше. Не знаеше на кого да вярва, на Таня, която разказва понякога за себе си толкова невероятни неща, че човек се чудеше кое е истина и кое не, или на Алиция, която, според него, никога не го беше лъгала. Освен това Алиция му беше казала само неща, за които той, в отчаянието си, отдавна се беше досетил. Тъкмо това го накара миналата нощ отново да посегне към чашата. Но след като откъсна смъка Алиция от тялото си, след като и заповяда да си стяга куфарите, беше се държал доста грубо с нея и сега, вече трезвен, съжаляваше. Трезвен, разбра също, защо излъга Таня, че когато чу викай, Алиция е била при него. Въпреки че тя беше напуснала спалнята му близо половин час по-рано. Искал е да причини на Таня болка, равна на онази, която изпитваше той. Изглежда нищо не постигна, защото тя се възмути само от факта, че той се е забавлявал, докато тя е била изложена на опасност. На обвиненията на Таня срещу Алиция не можеше да повярва нито за миг. Алиция може да е дребнава и зла, но не и убийца. Навярно през целия му живот нищо не му беше струвало толкова усилие като следващия му въпрос. Щом не искаш тя да е наблизо, готова ли си да ме приемеш такъв, какъвто съм, с белезите ми и всичко останало? Таня не подозираше колко важен е за него отговорът и колко тързания би му спестила, ако отвърнеше с простичко да. Пак тези белези. Двамата с Алиция сте от едно тесто месени. Място не си намирате заради проклетите белези, така ли? Той чу само, че Таня избягва да даде ясен отговор и това му беше предостатъчно. Рязко я върна на мястото й, изчака тя да се настани удобно и констатира хладно. Близостта с мен очевидно не ви очарова, мила Таня, но ще се наложи да свикнете. Впрочем, и двамата знаем какво става, когато ви целувам. Тогава ви е все едно, чии са целувките и чии ръцете, които ви галят, нали? Аз наистина смъка го установявам, не остана назад и тя, но в същия миг проумя, че за разлика от много други, тази странна забележка отговаря на истината. Глава 43. Ще ви затрудни ли да ме целунете? От ужас и изненада Василий се изправи в целия си внушителен ръст. Как, моля? Таня се изчерви, но още не искаше да се откаже. Бяха на 3-4 дни път от Кардиния, поне така и казаха. Откакто напуснаха Данциг, Стефан пак упорито я отбягваше, не така подчертано, както на Карпатия, но достатъчно явно. Вече не пътуваха в една карета и той пращаше Лазар или Серж, понякога и двамата, да й правят компания. Той и Василий яздеха с телохранителите и свитата. Беше щастлива, ако го зърнеше през прозореца. Не идваше при нея и когато спираха в села или големи чифлици, за да се нахранят, или да преспят. Веднъж нощуваха на открито. Таня не знаеше той къде е спал. Заедно с Данци бяха напуснали, изглежда, и цивилизацията. Пейзажът стана пустинен и безрадостен, студен зимен пейзаж. Къщите и чифлиците се срещаха все по-нарядко, още по-рядко минаваха през градове. Изникващите тук там замъци привличаха най-силно вниманието на Таня, но за кратко. Някои дни каретите бяха така плътно обгърнати от облаци и мъгла, че смъка можеше да се види нещо на няколко метра разстояние. Все още не й беше подарен нито един слънчев ден. Често валеше, а вчера запрехвърчаха и снежинки, бързо отвявани от ледения вятър. Обърканите й отношения с Стефан и Бестои навяваха мрачни мисли, а времето ги правеше още по-безрадостни.
Вече горчиво съжаляваше за детинското си поведение при последния им разговор. Както винаги, беше я подвел нейният темперамент. Този път беше проявила ревност, чувство, което отблъсна Стефан. Как можа да направи гафа тъкмо, когато се увери, че той не е равнодушен към нея? Сама си е виновна, ако отново му е станала безразлична. Но пък, от друга страна, не беше ли безобразно да изтърси, че и било все едно кой я целува и гали, важното е някой да го прави. Почувства се дълбоко засегната. Според него излизаше, че тя отначало протестира, но вкуси ли веднъж от насладата, бързо става лесна плячка. Беше и отправил и по-жестоки обиди, беше и казвал, че е все едно с кого дели леглото. Но можеше ли Стефан да знае, че това не е истина? Нито той, нито друг мъж можеше да е сигурен, по простата причина, че никому не беше позволявала да я целува така, както я целуваше Стефан. Ами ако е прав? Не, не, тя не искаше друг мъж да я целува. Имаше поне дозина в свитата си, но не беше пожелала нито един от тях. Но ако някой от тези мъже я целунеше, ако я целунеше истински. Изведнъж реши да го провери, поне за себе си. Ако наистина е толкова разпътна и податлива, както твърди Стефан, трябва да се убеди в това. Съвсем логично, изборът и падна на Васили. Нека си помисли, че мнението му за нея все пак се потвърждава. Откакто прие, че тя наистина е била девствена, той все се чувстваше виновен. Сега ще се зарадва на възможността да докаже, че тя си е по природа курва, въпреки че преди Стефан не е имала други мъже. Ако иска опитът и да даде неоспоримо доказателство, трябва да го започне с сериозна атака и да се подложи на труден тест. Та нали не е срещала по-красив мъж от Васили? Ако доказателството е в нейна полза, а Таня беше сигурна в това, тя ще притежава ново оръжие против Стефан. Тъй или иначе, предпочиташе да си е свършила работата, преди да пристигнат в Кардиния. Стефан каза, че ще й се наложи да живее с него, но тя не искаше да споделя живота му, ако не може да храни поне слаба надежда, че той ще я обикне. В противен случай предпочиташе да изчезне, преди да стигнат в Кардиния и цялата страна да разбере за съществуването й. Погледна Васили право в очите и повтори въпроса си с тон, в чиято сериозност той не би могъл да се усъмни. Попитах дали ще ви бъде трудно да ме целунете. Разбира се, че ще ми е трудно, отговори той с възмущение и хвърли бърз поглед към изградение на бързо лагер, за да потърси с очи Стефан. Таня отгадна мислите му. Лазар ми каза, че Стефан и Серж са отишли до селото, на няколко мили от тука. Ако не е наблизо, какво означава смешната ви молба? Присви очи Васили. Нали целта ви е да го накарате да ревнува? Не сте ме разбрали, изсумтя презрително Таня. Задала съм си въпрос, който интересува преди всичко мен. Стефан твърди, че ми било безразлично кой ме целува, казва, че бих реагирала еднакво, на който и да е мъж. Искам да разбера дали наистина е така. Шегувате се, нали? Възкликна той. Имам ли вид на човек, който си прави шегички? Но аз дълбоко се съмнявам, че Стефан е искал да каже именно това. Напоследък не е в блестящо настроение, ако не сте забелязала. А в такива дни. Стефан изрази това мнение, още преди да напуснем Данциг. След като първият му аргумент бе оборен, Васили опита с втори и сега в гласа му прозвуча упрек. Недопустимо е да тичате така от мъж на мъж, принцесо, и да молите за целувка. Ако не беше толкова важно за мен, нямаше да го правя. Не случайно помолих именно вас, а не някой чужд. Да си остане в семейството, тъй да се каже. Е, ще го направите ли най-сетне, за да приключим с този въпрос? Настоя тя с пламнали бузи. Не, не искам, отсече категорично той. Защо не? Защото Стефан ще ме убие, ако научи. О, не, няма да го направи, възрази тя подигравателно. Предпочитам да не опитвам. Покорно благодаря. Таня беше изненадана. Надяваше се той да й помогне. Е добре, ще се наложи да потърся друг, каза тя. Обърна се на токчетата си и понечи да си тръгне, но той протегна ръка и я хвана за лакътя. Изглеждаше ужасно объркан. Не е възможно да нямате поне малък опит, на който да се опрете. Нито един мъж ли не ви е целувал преди Стефан? За Бога, напрегнете паметта си. Вече го направих. Била съм целувана много рядко, винаги против волята ми и затова набързо. Бях готова всеки път да измъкна ножа. Васили най-сетне отстъпи, макар и неохотно. Е, добре, съгласи се той, после се наведе и доближи устни до нейните.
Всичко продължи не повече от 5 секунди. Когато се изправи, Таня поклати разочаровано глава. Не разбрахте ли каква целувка имам предвид, Васили? Вашата не беше такава. Думите й го накараха да пламне от яд, той я хвана за ръката и я повлече с себе си през целия лагер. Къде отиваме? Попита го Таня. Ако се налага да го направя както трябва, няма да е пред очите на всичко живо, та Стефан непременно да научи, изгледа я той сърдито. Нямате намерение да му казвате, нали? За всеки случай, няма да споменавам имена. Изглежда остана доволен от отговора й, защото замълча. Целта му беше каретата, която и служеше за спалня, когато преспиваха на открито. В момента наблизо нямаше никой, но за през нощта най-малко 4 слуги си постилаха пред вратата на каретата, между тях и двете жени, които и бяха на разположение по време на пътуването. Освен това и няколко телохранители пазеха каретата цяла нощ. Преди да пристигнат в Европа, Таня не беше се чувствала като принцеса. Сега я обграждаше тълпа слуги, които не й даваха пръста си да помръдне и да свърши нещо сама. Щом се увери, че никой няма да ги види, Василий спря и веднага притегли Таня в прегръдката си. Целувката му, отначало колеблива, ставаше все по-страстна. А Таня твърдо реши да го поощрява. Искаше да се отпусне и в този опит да се отдаде изцяло на чувствеността си. Не се затрудни, защото междувременно беше станала твърде добра в този род занимания. А Василий беше направо експерт и едва ли отстъпваше на Стефан. Но нали тъкмо в това беше смисълът на експеримента, нали искаше да се подложи на изпитание. Опитът завърши близо 5 минути по-късно, когато Василий я докосна по раменете. Той отстъпи крачка назад и прокара с бързо движение ръка през златните си кадрици. Очите му блестяха меко, но се овладя, преди да й отправи въпросителен поглед. Получихте ли отговор? О, да. Засмя се тя. Е, и? Надявам се, не настоявате за отговор, Васили. Лицето й сияеше, а това означаваше пределно ясно, че не е успял да я възбуди. Сега и той се разсмя. Вие никога не сте допринасяли за самоуважението ми, принцесо. Тъй, че пощадете поне чувствата ми. Глава 44. През нощта Таня бе чакала с нетърпение Стефан да се върне в лагера. Той и Серж бяха отишли до съседното село да научат нещо за областта, през която им предстоеше да минат. Трябваше, освен това, да осигурят закуската за сутринта, когато цялата свита щеше да мине през селото, за да купят припаси и за обеда. Лазари каза, че в тази планинска част от страната скитали разбойници и какви ли не още хора извън закона. Поради своята отдалеченост, дивата си природа и примитивния начин на живот, тукашното население лесно пренебрегвало законите на съседните страни, на Австрия, на царство Полша, или поне онова, което е останало от него, откакто друга част е под руско владичество, най-сетне дори законите на Русия. За нещастие северният път за Кардиния минавал тъкмо през тези земи, но те могли да се прекусят за половин ден. Беше уверил Таня, че местните хора не нападали добре охранявани пътници. Но Таня нямаше нужда да бъде успокоявана, тя не знаеше какво е страх. Още в началото на пътуването я предупредиха, че по тези места и обитателите на природата са не по-малко опасни. Мечки, диви котки и вълци скитали из горите, понякога и край чифлиците. Нейните спътници не изпускали случай да й напомнят в никакъв случай никъде да не ходи сама. Но тя не обърна особено внимание на тези предупреждения, защото си имаше други грижи. Когато Стефан се завърна най-сетне късно през нощта в лагера, Таня се опита да говори с него. Но той я отпрати под предлог, че бил много уморен. На сутринта, преди да вдигнат лагера, отново се опита, но той и каза, че е ужасно зает. Ще трябва да почака до вечерта, може би, за да чуе отново, че е уморен. О, не! Тъкмо след тези откази Таня си спомни за предупрежденията да не се отдалечава от групата. Спомни си също колко се разтревожи Стефан, когато тя скочи с риск на живота си във водите на Мисисипи. Щом не можа да привлече вниманието му с молби, ще опита друг начин, ще изчезне от хоризонта. Нямаше никакво намерение да се излага доброволно на опасност. Нямаше да се отдалечава много от каретите, за да изчезне. Само на разстояние, от което викът и може да бъде чут. Отначало няма да отвръща на виковете на свитата, ще се появи, когато бъде сигурна, че Стефан е полудял от страх. Тогава този дявол вече ще благоволи да разговаря с нея. Разбираше,
че замисленото щеше да постави на изпитание обещанието му, Яцки ще го вмези. Но това само добавяше към възбуждащите подтици, които я пришпориха час по-скоро да пристъпи към изпълнението на плана си. Нямаше да е особено приятно да се разхожда в тъмното и реши да действа още след обеда. Бяха спрели да изядат взетия от селото студен обяд. Таня изчака хората да се нахранят, защото не виждаше смисъл да остава в пущинаците повече от необходимото. Тя самата хапна дебело парче месо, сложено между две филии хляб с масло. Когато слугините почнаха да раздигат, тя се промъкна незабелязано зад каретата, изчака там, за да се увери, че никой не я е видял и се втурна към гората. Още нямаше представа какво ще каже в свое оправдание, когато се остави да бъде намерена. Ще хвърли вината върху онзи, който го заслужава и ще каже на Стефан истината. Не, не е достатъчно убедително, след толкова предупреждения. Да заяви, че просто ги е пренебрегнала. Може да му каже, че е искала да остане сама, за да реши дали да се омъжи за него. Може да твърди, че неусетно е заспала. Така ще има отговори на въпроса, защо не се е обаждала на виковете от към лагера. Оставаше и малко време да обмисли бягството си. Десетина минути, докато хората довършат приготовленията за по-нататъшното пътуване. За Мики стана неприятно, че те могат да потеглят, сигурни, че тя си е в каретата. Е, такава немърливост е малко вероятна, засмя се тя в себе си. Още повече, че обикновено някой и правеше компания в каретата. Такива мисли я занимаваха, когато реши, че е навлязла достатъчно навътре в гората. Огледа се за скривалище. Най-добрата възможност бяха огромните дървета, което си избере. Но само след миг Таня зърна някаква постройка и почти изтича до нея. Разбра, че са развалини на къща или чифлик. Нямаше да я подслони добре, защото по-голямата част от покрива и едната стена бяха срутени, но беше пък място, където можеше да заспи. Само че Таня не беше предвидила, че там може да има някой. Когато заобиколи постройката, за да се скрие от вятъра, първото, което видя, бяха три понита, които, изглежда, доскоро са били диви. После зърна и тримата мъже, облегнати на стената. Докато издаде кратък възглас на учудване, двама от тях вече я бяха довлекли пред мъжа, застанал най-близко до нея. Сега вече никой не можеше да я види откъм пътя, по който беше дошла. Аз просто не разбирам. Ръка на устата и прекъсна нейния протест. Друга ръка я хвана през кръста и я повдигна от земята, очевидно без никакво желание да я пуска. Вързаха чевръсто ръцете из въже, в устата и натъпкаха кърпа. Всичко стана с мълниеносна бързина и Таня не успя дори да посегне към ножа, пристегнат към бедрото й. Ами ако не е тя? Тя е, отвърна уверено един от мъжете. Нали ме пратихте да наблюдавам хората в лагера, тя е единствената жена там. И са я пуснали да се разхожда сама. Как е посмяла да се отдалечи толкова много от пътя? Какво ме интересува, защо е тук, нали сега по-лесно ще си получим наградата? Като си толкова сигурен, най-доброто е веднага да я убием и край, чиста работа. Павле, ти друго не можеш да измислиш, каза с отвращение приятелят му. За кой дявол ще си правим труда да я? Хайде, погледни я още веднъж добре. Аз поне нямаше да бързам да я убивам. Знаеш, че последната дума е на Лацко, пък и още не знаем какво ще дадат. Не съм луд да убивам за нищо и никакво. Когото и да било. Ще ни преследват, настоя Павел. То се знае, че ще ни преследват, засмя се другият мъж. Нас нали непрекъснато ни преследват, ама ни намират само, ако ние пожелаем. Таня не подозираше, че се е разминала на косъм с смъртта, че животът ѝ е бил изложен на ужасна опасност. Мъжете говореха на славянско наречие, от което не разбираше нито дума. Но вече знаеше, че ще я отвлекат, защото след като я вързаха за по-малко от минута, веднага я натовариха на едно от понитата, а най-дребният от мъжете го яхна. Горкото конче, помисли си тя. Не знаеше как да си обясни това отвличане, защото се надяваше, че мъжете нямат нищо общо с хората, които се опитаха да я убият в Данциг. Вдъхна и надежда и това, че не я убиха веднага. Но ако са горски разбойници, защо не я ограбиха и не я пуснаха да си върви? Защо я повлякоха със себе си? По външност мъжете явно принадлежаха към местните жители. Бяха мургави, с тъмни коси и очи. Различаваха се сякаш само по ръст. Единият беше колкото Таня, вторият навярно с няколко сантиметра по-висок, само третият беше едър мъж.
и дрехите им не се различаваха особено от тези на местните хора. Понеже бяха конници, носеха дебели панталони, високи меки ботуши с връзки, къси кожуси от овча кожа с косама навътре и вълнени ризи, припасани с широки платнени пояси. Всички носеха здраво вързани около вратовете пъстри светли кърпи и рошави кълпаци. Сигурно имаха оръжие, но то беше грижливо прикрито. Таня знаеше, че Стефан е избрал не много стръмен път в югоизточна посока, а тези мъже яздеха право на юг, навътре в Карпатите. Препускаха, сякаш ги гонеше дяволът. Спряха чак вечерта за малко в осамотен чифлик, където смениха капналите си понита с отпочинали животни. Избягваха широките пътища и нямаше съмнение, че познават като петте си пръста всяка пътечка през горите и хълмовете. Не спираха дори да хапнат, ами дъвчеха от сухарите, които всеки си носеше. На другия ден някъде по обед, след като яздиха цял ден стигнаха целта си. Беше най-обикновено село, но високо в планината и достъпно по един единствен път, по който, според Таня, можеха да се изкатерят само малките кончета. Тя беше капнала от умора, защото не беше спала повече от похитителите си. Беше толкова изтощена, че не можеше да мисли какво ще последва. Беше само благодарна за топлината в къщата, в която я затвориха. Беше някаква съборетина с една единствена стая. Щом я пуснаха, Таня тръгна без колебание към иззидената от кал печка в средата. Първото, което й направи впечатление беше, че помещението е претъпкано с грубо сковани мебели и разнебите на покъщнина, навярно на семейството, което го е обитавало. После погледът й падна върху един мъж, седнал до масата. Той ядеше и изобщо не помръдна при влизането й. Беше висок, на средна възраст, суровите черти на лицето му издаваха, че не е имал лек живот. Един от мъжете хвърли на масата пред него кесия с пари и даде дълго обяснение. Таня изобщо не се опитваше да разбере нещо. Вместо това хвърли жаден поглед към многото легла в стаята и хем се питаше дали някой ще има нещо против тя да използва едно от тях, хем още не и се отделяше от печката. Въпреки дългото сиво на метало, беше премръзнала до кости. Не беше свикнала на сурови зими, а с изкачването им нагоре в планината беше ставало все по-студено. Изведнъж и направи впечатление настъпилата пълна тишина и тя хвърли предпазлив поглед към масата, до която седеше само възрастният мъж. Тримата бяха изчезнали, а той привършваше обяда си и я наблюдаваше. Не изглеждаше склонен да каже нещо. Таня реши да си опита все пак късмета. «Предполагам, че говорите английски?» каза тя. «Английски ли?» попита намръщено мъжът. Говоря добре 4 езика и още 3, не чак толкова добре. Английският ми не е отличен. Сигурно е достатъчно добър, отговори с облегчение Таня. Тя самата поне знае ваше френски и испански, но твърде се съмняваше дали тези два езика са между 7-те, които владееше този мъж. Бихте ли ми обяснили, моля, защо съм тук? Изобщо не трябваше да сте тук. Не трябваше какво? Да бъдете тук. Ако моите хора правеха разлика между рубини и красиви стъкълца, нямаше да сте тук. Той вдигна от масата една огърлица и я прехвърли през пръстите си, за да я покаже. Не разбирам. Дадоха ни това, за да ви убием. Но не са истински. Така че няма да умрете. Беше мило от негова страна да й го обясни, преди тя да успее да се ужаси. Ако съм разбрала добре, някой е платил на хората ви, за да ме убият, а огърлицата е възнаграждението. Да, това казах току-що. И понеже огърлицата не е от истински рубини, а от стъкълца, вие няма да ме убиете, така ли е? Точно това казах. Значи пак подлият кандидат убиец от Данциг. Дострашало го е да опита лично и втори път. Бихте ли ми казали кой е? Предпазливо попита Таня. Не се интересуваме от имена, свираме не мъжът. Добре, ами сега? Въздъхна Таня. Моите хора загубиха много време, докато ви хванат, измориха яки животни, за да ви доведат тук. Павел настоява да ви убием тъкмо заради измамата, заради голямото разочарование. Той мрази всички аристократи, защото на времето един за малко не го преби, ухили се мъжът. Вашите хора ще платят ли, за да ви върнем? Надявам се, но не мога да се обзаложа, свираме не Таня. Назовете им някаква сума и ще разберете дали можете да я получите. Вашият начин на мислене ми харесва, лейди, засмя се той. Хапнете и си починете. Той посочи някакво гърне на печката. Мисля, че няма да ви държим дълго тук. Наистина ли?
Вашите хора са следвали моите по петите, обясни той. Сигурно са вече съвсем близо. Да се надяваме, че ще ни дадат куп злато, леди, защото в противен случай ще се наложи да ги изтрепем до един. Успя все пак да я оплаши. По-точно казано, да я ужаси. Глава 45. Придружен от хората си, Стефан влезе бавно в селото на Лацко. Беше идвал тук преди около 7 години, когато се скара с поредната си любовница, а тя избяга при баща си, при Лацко. Стефан дойде тогава да се сдобри с момичето, защото си призна, че в скарването правото беше на нейна страна. Вече не помнеше за какво беше къвгата, толкова дребен беше поводът. Арина се зарадва, че е дошъл да я върне. Но някакъв нейн бивш приятел беше на друго мнение и настоя да се бият за нея. Беше досадна история. Стефан не държеше чак толкова на момичето. Но се наложи да отстъпи и разбира се победи в двубоя. По ирония на съдбата връзката му с Арина прекъсна само след месец. Сега Лацко излезе на прага на дома си да го поздрави с добре дошъл. Ако се съди по доволната му усмивка, не беше забравил кой е Стефан. И нищо чудно, преди 7 години хитрият нехрани майко реши, че няма да позволи на темпераментната си щерка да си тръгне току-така. Измъкна му 50 рубли, за да пусне дъщеря си, въпреки че Стефан вече имаше това право като победител в двубоя. Какво ви води насам, Стефане? Още двама мъже изникнаха от някъде и застанаха до Лацко. На Стефан не му хареса, че единият е Павел, вперил в него враждебен поглед, както преди 7 години. Към къщата заприиждаха още селяни. Бавно и спокойно хората на Лацко обкръжиха свитата на Стефан. Оръжие не се виждаше, но Стефан знаеше колко бързо се променят нещата при тези планинци. Той изгледа Лацко и каза направо. Взели сте май нещо, което ми принадлежи. На вас. Засмя се от сърце Лацко. Проклет да съм, ако моите хора са си дали труда да ми кажат. Стефан стисна зъби, много се съмняваше да е вярно. Но му беше и все едно. Колко? 500. Добре. И да се пребори с мен, извика Павел, та всички да го чуят. Съгласен. Гримасата на Лацко означаваше, че не е предвиждал това предизвикателство. Опита се да възпре Павел. Само глупакът не се учи от грешките си и повтаря все същите дивоти, Павле, напомни той. Забрави ли, че той за малко не те уби с голи ръце? Миналия път грешката ми беше, че не настоях да се бием с ножове, възрази наперено Павел. Но днес ще извадим ножовете. Възклицанието на стареца изрази отвращението му. Павел продължава да ви мрази, обясни той на Стефан. Хвърля върху вас вината, че Арина не ще да го знае и живее сега с един австрийски херцог. Но тук последната дума имам аз и ви казвам, че не сте длъжен да се биете с него. Лацко изглежда се боеше, че ако на Стефан му се случи нещо, може и да не си получи парите. Но този път Стефан искаше да се бие. Предизвикателството дори го зарадва. Лацко, приемам да се бие и то веднага. Стефане. Обади се зад гърба му Лазар, но Стефан го накара с един поглед да млъкне и слезе от коня. Василий не се остави толкова лесно да му запушат устата. Позволи някой от нас да се бие вместо теб. Вече не бива да поемаш безразсъдни рискове. Аз решавам дали има риск и дали има смисъл да го поемам. Този е неизбежен, ако трябва кожата на таниния задник да си остане на мястото. Веждите на Василий изхвърчаха нависоко, защото разбра. На Стефан му трябва нещо, за да си отреагира и гнева, и страха, преди да види отново годеницата си. Същинско чудо е, че владее чувствата си вече 24 часа. Господ да е на помощ, ако ще плаща с кожата на коя да е част от тялото си, отвърна сухо Василий, въпреки че знаеше, такава опасност няма. Е, добре, продължи той, в такъв случай, смело напред и дано се поуспокоиш. Но за в бъдеще помисли сериозно, не е ли поредно да се откажеш от подобни удоволствия? Убеден съм, че е така. Стефан му кимна кратко в знак на съгласие, откопча меча и хвърли на металото. Не носеше нож. Лацко му подаде своя, дълъг кинжал с удобна дръжка. Тък му го стисна в ръка и Павел се опита с рязък удар отдолу нагоре набързо да приключи двубоя. Но Стефан вече познаваше този мъж и не очакваше почтена борба. Миналия път мръсните номера на Павел станаха причина Стефан безмилостно да го напердаши. Сега успя да хване за част от секундата китката на Павел и да забие кинжала си в ръката му. Питаше се дали не трябва този път да го убие. От малката рана, която нанесе на противника си, вече течеше кръв.
Двамата мъже закръжиха с протегнати кинжали, задебнаха нова сгода да подновят борбата. И двамата не бяха спали цяла нощ, но в момента не изпитваха умора, пришпорени от жаждата за победа. Павел се разкъсваше от омраза и ревност. А Стефан, след като не намери Таня в гората, отново преживя ужаса, който бе изпитал при смъртта на брат си. Когато откриха следите на трите понита, това чувство в миг се превърна в жажда за мъст. Ако беше настигнал няколко часа по-рано мъжете отвлекли Таня, за тях нямаше да има пощада. Павел имаше късмет, Стефан още не знаеше, че той е един от тях. Сега Павел направи успешен опит да спъне противника си. Стефан падна по лице, но веднага се отърколи в страни, тъкмо на време, за да избегне ножа, който вместо в тялото му, се заби в пръста. Отвърна с удар по главата на Павел, достатъчно силен, за да му даде възможност да стане, но не и да зашемети противника. Павел се хвърли напред, за да събори отново Стефан, но той стоеше твърдо на крака и сега двамата мъже се вкопчиха един в друг. Всеки се мъчеше да хване китките на другия. Беше въпрос на сила, кой ще успее да възпре кинжала на противника и да използва своя. Бяха почти равностойни и двамата високи и мускулести. Стефан имаше едно предимство, беше побеснял. Краят дойде, когато кинжалът на Стефан се заби в рамото на Павел, а той се олюля и политна назад. Стефан още стискаше кинжала, но той вече не му трябваше. Внезапната болка се притури към умората на Павел и той бавно се свлече на колене. Втора победа за вас, обърна се Лацко към Стефан. С тези думи сложи официално край на двубоя. Ако му хрумне отново да ви предизвиква, ще го убия със собствените си ръце. Това вече не интересуваше Стефан. Къде е тя? Беше единственото, което искаше да знае. Лацко посочи с пръст къщата. Вътре е, спи. Никой не я е докосвал, освен когато са я връзвали, то се знае. Но още едно предупреждение, приятелю. Моите хора не са се натъкнали случайно на нея. Бях ги пратил по работа във Варшава, там са ги заприказвали и са им платили да убият дамата. За ваше щастие момчетата не правят нищо без съгласието ми. Дамата имала голям късмет още и за това, че огърлицата, с която са им платили, се оказа фалшива. Цветни стъкълца вместо рубини. И за това решихте, че е по-добре да я продадете на мен? Ами какво да я правя? Стар съм да я оставя за себе си, свира ме невъзрастният мъж. Хайде, влезте, поткани ги той, добре сте дошли и ако искате, можете да преспите тук. Починете си. Налага се веднага да продължим, Лацко, но все пак, благодаря. Вътре Стефан установи, че Таня наистина спи и не знае, че я е открил и преди малко е отмъстил до някъде за мъките, които и бяха причинили. Впрочем тя не изглеждаше зле, по-скоро обратното, беше прекрасна и спокойна, сякаш безгрижна в съня си. Запита се дали изобщо е разбрала на каква опасност е била изложена и че можеше да е мъртва, ако пожелалият смъртта е могъл да предложи нещо по-добро от фалшиви бижута. Питаше се и дали подозира какво отчаяние го е накарала да изпита при мисълта, че е станала жертва на вълци или на убиец. Той не я събуди. Внимателно я вдигна на ръце и я изнесе от стаята. На двора Сершия пое за миг, докато Стефан яхне коня и я вземе в скута си. Чак тогава Таня се размърда и отвори за малко очи. О, Стефане! Каза тя и вече с затворени очи се усмихна и се притисна към него. Срещнахте ли Лацко? Добро момче, но не бива да му давате много. Сумата е нищожна, измърмори той. Да знаеше коя сте, щеше да поиска и месечината, а пък аз щях да му я сваля. Месечината ли? Тя изпъшка, но после още по-широко се усмихна. Стефан се ядоса, нямаше намерение да й прави признания. Затова сега каза намисленото отнапред. На вашия приятел Павел можете да благодарите, че не поисках веднага да ми дадат къмшик. Сега не мога да ви нашаря, капнал съм. Самодоволната й усмивка веднага угасна. Защо е това желание да ме пердашите? По-късно ще си поговорим. Не, не, искам. Подхвана тя, вече съвсем будна. По-късно. Глупчо, вашите обходни маневри са причината за всичко, измърмори тя. Беше малка демонстрация на инат, нали? Боя се, че ще ви оставя вързана до вкъщи. Стефан не изпълни заканата си. Развърза я още, щом настигнаха при вечер каретите. Беше в чифлика на някакъв барон, който ги посрещна с безкрайни поклони и любезности, възхитен, че крал Стефан му е оказал честта да му гостува.
предостави им цялата си къща, включително и разкошната си спалня, и Стефан прие без колебания. В края на краищата, вземаше само онова, което му се полагаше. Таня установи, че багажът е оставен в същата стая. Целия следобед прекара в дрямка, но не можа да заспи. Беше готова за предстоящата схватка с Стефан, нямаше да й се размине. В тази обстановка сигурно щеше да е кралски двубой. Но се излъга. Стефан заключи вратата, пъхна ключа в джоба си, просна се върху огромното, доста старомодно легло и веднага заспа. Глава 46. Таня прекара нощта в удобно кресло, но отвори очи с схваната шия, когато някой я разтърси за раменете, за да я събуди. Видя като през пелената лицето на Стефан, надвесено над нея, и за малко не извика, уплашена от израза му. От кога ли е буден и мъдрува върху случилото се през последните два дена? Ако се съди по разкривеното му отят лице, отдавна. Но дали причината не беше друга? Ще позволите ли да ви пожелая добро утро? Попита предпазливо, но в същия миг я вдигнаха грубо от креслото и я разтърсиха с все сила. Нали ви казахме, че в този край има вълци? Кресна и Стефан. Да, да, и мечки, и... Имате ли представа за колко време може да ви разкъса вълк? Изкрещя той втория си въпрос. Таня най-сетне разбра. Боже милостиви, как можа да забрави историята с неговия брат? Разбрал за нейното изчезване, Стефан е могъл да мисли само за тази трагедия. Съжалявам, Стефане, каза тя сериозно и този път презумна и мина да го лъже. Вие ме пренебрегвахте и единственото ми желание беше да привлека вниманието ви, за да ви кажа, че грешите. Позволих на друг мъж да ме целуне и не изпитах абсолютно нищо. Следователно все пак има значение кой ще ме целуне. Макар и твърде обстоятелствено формулиран, фактът, че тя го желае, в миг преобрази Стефан. Гневът, предизвикан от страха за нея, отстъпи пред нахлулите нови чувства. Той още я държеше за раменете, готов да я разтърси. Но сега я привлече към себе си и лудешкия целуна. Таня не се питаше, защо изведнъж тази целувка. Защото е ядосен, разбира се. Ех, важното е, че няма да изпълни прибързаните си закани и тя реши да не се кара с него. Гневът, с който заспа и тя, сякаш се стопи. Наистина, огромна беше властта, която една целувка имаше над тях двамата. Тя ги успокояваше, но пак тя ги възпламеняваше за нещо неспокойно, но радостно. На което побързаха да се отдадат. Движенията на езика му срещнаха възторжения отговор на нейния език. Тя му помогна да си свали ризата, той вече я беше разкопчал. После нейната пола се плъзна на пода. Той изглежда не се очуди, че под полата Таня беше гола. Вечерта беше свалила бельото, за да й е по-удобно през нощта. Беше оставила само полата и блузата като дан на благоприличието. Така спеше и на парахода, но той май не обръщаше внимание на такива подробности. Не го беше забелязал и миналия път. В момента трябваше да се примири с такава липса на наблюдателност, защото не искаше да го бави. Сега тя пое инициативата, като го подтикна лекичко към леглото. Когато стигнаха до него, пак тя направи така, че целувката им да не прекъсне нито за миг, докато се отпускаха бавно върху постелята. Трябваше да внимава да не възникне някоя от причините, които имаха за фатална последица неговото изтрезняване, трябваше да мисли и за проклетото му обещание. Споменът за него можеше да сложи край на любовната игра. Правеше всичко Стефан да си остане в подхранваното от гнева възбудено състояние. Не отслаби прегръдка, дори когато той вече я събличаше, чак когато бяха голи и двамата, Таня се отпусна, за да се наслади на онова, което ставаше. Озова се във водовъртежа на безумна страст, на неудържимо, лудо желание, което крещеше, искаше да бъде задоволено. Този път не внимаваше много-много какво прави той. Беше погълната от невероятните чувства, които пробуждаха в нея ръцете му, следващи с възбуждаща бавност пътя от шията и до бедрата. Беше и необходимо време да разбере, че е престанал да я целува. Защото я съзерцаваше като омагьосан. Когато тя отвори очи, ръцете му застинаха. Погледите им се сляха и тя разбра, че от гнева му няма и следа. Таня усети как я залива вълна от парещо разочарование. По дяволите, Стефане, възможно ли е тъкмо сега да се успокоиш? Изстена тя. За голяма нейна досада той избухна в смях и продължаваше да се хили, когато нахално я попита. Защо? После се наведе и нежно ухапа долната й устна, а после почна да я ближе. Мислиш, че ще спра да те любя?
Дори когато говореше, устните му се протягаха жадно към нейните. Спомни си, малка блуднице, че с благословията на твоя баща ти ми принадлежиш от деня на раждането си. Ръката му галеше гърдите и с властно чувство за собственост. Ти си единствената жена, която е била изцяло моя. Никога вече няма да те обладая нетрезвен или гневен, Таня. Нали ти обещах? Нима очакваше в такъв миг отговор от нея? Беше така безмерно щастлива да чуе принадлежиш и всецяло моя, че трябваше да му върне част от това блаженство, за да не умре от радост. С едната си ръка обви шията му, за да притегли по-силно устата му към своята. Езикът ти се промъкна между устните му, за да си играе с неговия и да го възбужда, а другата ръка потърси смело члена му и го загали, както кадифето гали стоманата. Лекото й докосване изтръгна от него силен стон, който я прониза с сладостна тръпка. Тя искаше да го люби и той откликна на нейното желание. В мига, в който й се струваше, че няма да издържи миг повече, той пое инициативата, притисна я силно към себе си, изпълни я с пламъка си. За разлика от миналия път, сега проникваше в нея бавно, чувствено, сякаш за да направи чудото малко по-продължително. После я облада с дълбоки, могъщи тласъци и я поведе към главозамайващия върховен миг, от който тялото й почна диво да пулсира до последния негов тласък, но с постепенно утихваща сила. Тогава тя отново се усети сякаш разкъсана от горещите талази на последните му спазми. Таня не искаше действителността да застане между тях. Миналия път това не й донесе нищо хубаво. Но не можеха да останат да лежат вечно там, силно прегърнати, колкото и да го желаеше. Беше утро, останалите сигурно вече бяха на крака и се готвеха за отпътуването. Освен това на Таня и предстоеше да се оправдава за глупавата си постъпка, която я отведе право в ръцете на разбойниците. Беше малко очудена, когато усети устните му да докосват неясно бузата и го чу да пита без особено любопитство. Кой те целуна, без да те накара да изпиташ нещо? Хайде казвай! Без капка чувство на вина заради яростта, която отговорът и можеше да предизвика у златокосия мъж, тя отговори. Василий. Но веднага възстанови честта му, като добави, направи го въпреки волята си и отстъпи, едва когато му обясних, че не го ли направи той, ще помоля друг. Стефан се надигна на лакът, за да й хвърли недоверчив поглед. Обикаляла си наоколо и си молила за целувка. Само за да разбера дали имаш право. Не ти ли стига предишният опит? Тя не се остави да я обърка. Беше толкова сита и така спокойна, че нищо не можеше да я смути. Не ми е приятно да те разочаровам, както разочаровах Васили, защото той ми зададе същия въпрос. Но миналия ми опит далеч не е толкова богат, колкото си въобразявате вие двамата. Да си призная за свое най-голямо учудване, вече бях склонен да изпитвам признателност за този твой опит, усмихна се Стефан. Натаня изсекна дъха, но сега вече знаеше какво има предвид. Изчерви се, но му отговори. Не беше опит, а само инстинкт. Не исках да те обидя, Таня, каза той меко. Знаеше, че е така, въпреки че все още и беше трудно да повярва. Но ако и занапред реакцията му ще е такава, ако го укротява липсата на чувство за вина, тя трябва да се погрижи да пришпорва по друг начин желанието му да се любят. Защо не останем днес тука? Да се запознаем по-отблизо с чувството си за благодарност? Той се разсмя и се отърколи през леглото, без да я пуска от обятията си, за да се отърколи и тя с него. Погали я по косата и притисна лицето й към гърдите си. И аз бих искал да имаме малко повече време, но баща ми сигурно ни очаква с нетърпение. Не се съмнявам, че е пресметнал дори часа, в който е вероятно да се появим, а това закъснение. Ще го разтревожи, въздъхна тя. Да, разбирам. Сиркичка плесница по задните й части, Стефан я подкани да се облича, но я забавиха още 4 целувки, въпреки че се опитваше да изпълни заповедта му. Днес този мъж сякаш не можеше да я пусне от обятията си, но и тя не го искаше. Беше на върха на щастието, защото Стефан е до нея и то по толкова необичаен начин. Бяха вече готови за път, когато и Таня използва чудесното му настроение, за да попита. Какво означаваха думите ти, че Павел ми е спестил камшика? Нищо важно, отговори той, но после изведнъж я хвана за брадичката и добави строго. Не пренебрегвайте никога предупрежденията, Таня. Тя се засмя, сигурна, че от сега нататък Стефан никога няма да й направи по-строга забележка. Но и ти не бива повече да ме пренебрегваш, Стефане.
Когато съм ядосана, върша безразсъдни неща. О, Господи, не ги ли вършим всички? Глава 47. Столицата на Кардиния беше най-обикновен град, приличаше на Варшава, през която минаха, или на Данциг. Таня не знаеше, защо нейната фантазия и бе рисувала приказен град с замък и красива околност. Замък нямаше, но когато пристигнаха, падащият сняг придаваше на всичко наоколо малко от чарена приказна страна. Градът беше опасен от древна стена, която вече не се охраняваше от стражи и беше рухнала тук-таме, а хората вече от векове се бяха заселвали извън нейните очертания. Както във всеки град, и тук в някои квартали имаше високи, хубави къщи, но в други части на града постройките бяха твърде бедни и грозни. Общо взето архитектурата не се отличаваше от тази, на която и да било друга европейска столица. Търговията цъфтеше, имаше големи магазини и малки дюкянчета, открити пазари, сергии и дори складове, в съседство с паркове, кафенета и църкви. Карети и шейни с конски впряг задръстваха някои от широките улици, защото макар снегът да беше изринат, животните се хлъзгаха по заледения паваж. Други улички бяха пусти и там непокътнатият сняг беше девствено бял. По големите площади се издигаха бронзови статуи, много от улиците бяха обрамчени от два реда дървета, сега с оголени клони. Дворецът не беше много висок, но толкова просторен, че оформяше огромен площад. Триетажната сграда заемаше цял квартал в центъра на града. Повечето официални зали бяха откъм фасадата, а други – в двете странични крила. Кралските покои се намираха в корпуса, успоредно с фасадата. В свободното вътрешно пространство на огромното каре бяха разположени достъпни за всички паркове и градини. След като дни наред беше минавала през селца и само веднъж отседна в имението на благородник, сега Таня беше във възторг от града. Но вътрешността на палата, неговият разкош и изобилие, я покориха окончателно. Порталът беше внушителен, висок колкото трите етажа. Охраняваше го придворен, съпроводен от въоръжена стража, неколцина мъже бяха на пост в преддверието и ако не бяха познали Стефан, сигурно щяха да я спрат. Минаха през широки коридори с мраморни стени и подове, с дълги редици портрети в тежки позлатени рамки от ляво и от дясно. Върху прикрепени към стените дървени конзоли бяха сложени сребърни лампи, върху постаменти бяха наредени бюстове и статуетки. Пред всяка врата стояха по двама лакеи. Всичко това я зашеметяваше, докато прекосяваше коридор след коридор. Наистина ли ще живее тук? Наистина ли я водят към нейните покои? Господ да е на помощ? Сигурно бяха някъде в края на следващо крило. Но се оказа, че не отиват към нейните стаи, разположени в същото крило, в което и покоите на Стефан. Как не съобрази, че той ще отиде направо при баща си? Дано не му хрумне да заведе веднага и нея. Сега Стефан е краля тука, но тя го разбра късно и за нея той продължаваше да бъде само Стефан. Но баща му беше царувал 20 години, толкова наколкото беше тя, и следователно беше истинският крал. Не се чувстваше готова да застане пред него, още повече, че от главата изведнъж се изпари всичко, което Лазар и останалите се бяха мъчили да й втълпяват, целият този протокол и как да се обръща към стария крал, всичко се оказа като заличено с гъба. Затова нищо чудно, че Таня направи реверанс на министър-председателя, седнал на една маса в преддверието на кралските покои. Когато влезе, той вдигна очудено лице, но за щастие, бе толкова смаян, че не забеляза грешката й. Стефане, защо не предупредихте, че пристигате? Стефан прегърна засмян възрастния мъж. Не разбирам. Още в Данциг ни очакваше човек на Сандор, който потегли веднага, за да бъде час по-скоро тука. Нямаше смисъл да пращам втори човек с новина, която вече е стигнала до вас. Какъв човек? Сандор никого не е пращал. Бяхме сигурни, че вие ще го направите. Но тогава... Стефан погледна многозначително Таня. Изглежда, твоят кандидат-убиец не е бил чак толкова глупав. А както разбирам сега, Алиция трябва да знае как изглежда този мъж. Убиец. Възкликна Макс. Но Таня не ги остави да продължат и заяви, присвила очи. Ако решиш да поразпиташ червенокосата, Стефане, ще искам да присъствам аз. Не зная дали се е завърнала в Кардиния, но тъй или иначе, разпитът няма да й се размине. Таня не беше много доволна от отговора, а Максимилиан Данев повтори тревожно. Убиец. Този път Стефан му обърна внимание.
Откакто сме в Европа, имаше две покушения срещу нея, обясни Стефан. Той добави още няколко думи на своя език и на Таня с основания и се стори, че бяха заповед. Не желая подобно нещо да се повтори, Макс. Каза той на Данев. Ще се заема с това лично, но не мисля, че трябва да осведомяваме Сандър. В момента е добре, но от такова вълнение здравето му може отново да се влоши. Колко по-добре? Попита скептично Стефан. Стига, момчето ми, стига. Нали не допускате, че баща ви само се е преструвал? О, не е ли вярно? Ех, да речем, засмя се Макс. Но това не променя сегашното положение на нещата. Вашата коронация беше съвсем законна и аз казах само, че баща ви е по-добре, без да твърдя, че се е възстановил напълно. Лекарите му дават още няколко години живот, ако стои надалеч от тронната зала. А сега ми позволете да поздравя с добре дошла вашата годеница, която няма нужда от представяне, завърши Макс и се обърна с дълбок поклон към Таня. Вие сте копия на вашата майка, вие сте истинска яначек, от глава до пети. Добре дошла у дома, принцесо Татяна. Тя никога нямаше да разбере, защо очите й плувнаха в сълзи. Може би защото този човек познаваше добре нейните родители, а нея от бебе, защото можеше да й разкаже неща, за които дори Стефан нямаше представа. Или просто, защото си беше у дома, нещо толкова далечно, толкова непостижимо за нея досега. Да, днес тя най-сетне повярва, че се е завърнала у дома. Стефан видя сълзите й, притегли я към себе си и се усмихна над главата й на министър-председателя. Не казахте нищо излишно, Макс, сигурен съм. Тъй, че не се притеснявайте, просто тази жена е много чувствителна и раздразнителна. Ако ви разкажа какво ми се наложи да изтърпя заради нея, няма да ми повярвате. В същия миг усети удар в хълбука и изпъшка, ето на, виждате ли? Дяволе проклети, не си препатил и половината от онова, което се струпа върху моята глава. И да знаеш. Таня, дръж се прилично, че токувиш пак съм те напердашил. Само да си посмял. Хайде, стига деца, разсмя се Макс. Беше повече от ясно, че тези двамата не се карат сериозно. Сандор сигурно много ще се зарадва да види колко добре се разбирате. Срещна очудения поглед на Таня и добави, тревожихме се, да не би Стефан. Млъквай, Макс, прекъсна го Стефан и този път нямаше съмнение, че наистина е ядосан. Голяма тайна, нали? Засмя се Таня. Ех, мога да се досетя колко неприятно ти е било, че трябва да ме доведеш тук. Ако зависеше от тебе, щях да си остана в Америка, а там все някой щеше да ме убие. Колко пъти да ти повтарям, Стефане, че не съм глупава, но ти май все забравяш. Ако питаш мен, въпрос на виждане. Ами. Възкликна тясна смешлива гримаса. Е, още дълго ли ще се подготвяш за срещата с баща ми? Ако прилича поне малко на теб, май изобщо не искам да го виждам. Стига си мърморила, кръчмарката ми. Една принцеса е длъжна да се покорява с достоинство на неизбежното. За разлика от принцесите, кръчмарските момичета предпочитат да прережат гърлото, на когото трябва. Той пламна, но и тя се изчерви, защото изведнъж и стана ясно, че тук никой нямаше представа за нейното минало. Максимилиан изобщо не обърна внимание на репликите й, реши, че двамата просто се заяждат. По-интимна шега, може би. Беше толкова щастлив да види Стефан променен, че едва ги слушаше какво приказват. Сандор също щеше да е доволен. И двамата се страхуваха, че дори да доведе момичето, Стефан може да не го хареса за жена. За щастие личеше си, че не само го беше приел, но беше отишъл кома и по-далеч. Извинявай, каза Таня. Няма нищо, отговори и Стефан. Но поне те трябва да знаят някои неща и защо да не им ги кажем още сега. Какво трябва да ни кажете? Попита Максимилиан, внезапно разтревожен от нейната сериозност. Ще ви го обясним малко по-късно, Макс, а сега ще е най-добре да предупредите баща ми, че сме вече тук. Не мога да измарширувам направо към спалнята му, ще го оплаша. Макс изпълни, макар и неохотно, заповедта и следващият час се оказа труден за всички и най-вече за Таня. Наложи и се да изслуша разказа на Стефан за нейния живот. Той го представи като безразсъдно и жалко съществуване и човек би повярвал, че е минала през всички кръгове на ада. Таня го прекъсна, за да нарисува малко по-ведра картина. Не спомена нищо за ужасните последни няколко години, спомни си само светлите мигове, времето, когато Айрис беше жива.
но Сандор явно се разстрои и тя разбра защо, когато я попита. Ти сигурно ме мразиш, момиче. Но защо? Та аз не ви познавам. Навремето аз те изпратих за Америка с баронеса Томилова, най-близката приятелка на твоята майка. Тя трябваше да те пази като зеницата на окото си, никой не помисли, че тя може да умре и да те остави безпомощна на злата воля на някакви селендури. Таня се съмняваше дали на Добс би му харесало да го нарекат селендур. Беше свикнал да го наричат бял буклук, но селендур? При тази мисъл не може да не се усмихне. Усмивката си подари на Сандор, за да го успокои. Не изпитвайте угризения за нещо, което не сте могли да знаете, каза тя. Безсмислено е да се съжалява за отминалото, за свършилото. Не мислете, че съжалявам за досегашния си живот. Той ме научи на много неща, разви в мен качества, от които една високомерна и разглезена принцеса не би имала и понятие. Между тях не на последно място слагам пълната си самостоятелност. Убедена съм, че моето възпитание ме е направило достатъчно силна, за да се справя с вашия син и кралския му темперамент. Сандор вече се заливаше от смях. Говорите като същинска яначек. Този клон от семейството винаги е давал най-добрите дипломати. Благодарен съм ти за твоето разбиране, дете. Ти ще станеш превъзходна кралица. Кога? Попитаха и двамата с Стефан почти в един глас. Идната седмица, ако не ви е много рано. Всъщност, очакваме този ден от години, а от месеци приготовленията за венчавката са в пълен ход. Само една седмица до сватбата. Таня беше доволна. Сандор може да е чакал с години този ден, но тя имаше чувството, че е очаквала цяла вечност, церемонията, която ще й даде правото да нарече Стефан свой съпруг. Глава 48. Едва в деня преди сватбата Таня си даде най-сетне сметка, че през цялата седмица почти не беше виждала Стефан, беше се мяркал нарядко и за кратко. Ушиването на венчалната рокля се оказа ужасно важно и се наложи да пробва с часове. Имаше проби и за другите дрехи, които и шиеха. Всеки ден носеха нова рокля, предназначена за определен случай. Освен това я представиха на двора и я запознаха с най-видните благородници на страната. Друг ден тя прие чуждестранните посланици, които щяха да присъстват на сватбата й. На Максимилиан и хората от службата за сигурност трябваше да отговаря на десетки въпроси, за да познават и най-малките подробности, свързани с посегателствата върху живота й. Наложи се дори да им изиграе първото нападение до мига, в който се отърколи от леглото. Чак тогава мъжете си отидоха доволни, признавайки, че Таня няма какво повече да разкаже. Сериозността, с която я разпитваха и подсказа, че е все още в опасност. Ужасно чувство, да знаеш, че някой твърдо е решил да те убие. Но най-много време й отнемаха всеки ден частните учители. Господи, наистина й идваше множко. Какво ли не трябваше да учи? История на Кардиния, история на собствения й род, външна политика, дипломация, езици. Едва сега си даде сметка какво щастие е за нея, че английският е между официалните езици, изучавани при двора през последните 40 години. Идваше и една жена, която трябваше просто да си бъбри с принцесата. Таня имаше впечатлението, че дамата иска да я посвети в най-новите придворни клюки и скандали, та да не сбърка и да се държи любезно с човек, който в момента е в немилост. Още първата седмица започна съставянето на личната й свита. Трябваше да си избира камериерки, придворни дами, които щяха да я придружават навсякъде, щом станеше кралица. Това почетно звание беше си пожелала, като нещо напълно естествено и леди Алиция. Сега на Таня и помагаше лелята на Стефан, възрастна дама, която, слава богу, не беше арогантна като сина си Василий. Впрочем, напоследък Таня изпитваше и към него известна симпатия. За щастие още не правеше окончателен избор. Увериха я, че ще има достатъчно време и през идните седмици. В тази суматоха нямаше време да се усети, че Стефан и липсва, че не знае къде и какво прави. Но в навечерието на сватбата, толкова естествен повод за самовглъбяване и съмнения, изведнъж разбра, че в Кардиния двамата с Стефан установиха твърде приятелски отношения, но не решиха нито един от нейните проблеми. Знаеше, че го желае, увери се, че и той няма да страни от нея, но можеше ли все пак да се омъжи за него, без да е напълно сигурна в неговите чувства? Не й беше достатъчен фактът, че с удоволствие я приема в леглото си. Нали външността й не му допада, нали заяви, че те двамата изобщо не са един за друг.
Ще продължи ли да я обсипва с обиди всеки път, щом се сети за нейното минало? Ще трябва ли и занапред непрекъснато да воюва с всичко това? Та този мъж не знаеше дори, че тя го обича. А би трябвало да се досети, та нали тя му прощаваше всичко. Но да не го обвинява, та той никога не го беше чувал от устата й. Още преди да знае какво ще го попита и какво ще му каже, Таня вече вървеше по коридора към неговите покои. Личните и телохранители маршируваха след нея. 12 души трябваше да я пазят, докато заловят нападателя. Мъжете дежуреха на 3 смени пред вратата й, следваха я навсякъде. Щом излезеше от стаята си, подира и тръгваха 4 мъже. В покоите й не се допускаше човек, който нямаше работа там. Но тя не стигна до стаите на Стефан. По коридора се зададе Максимилиан Данев, придружен от секретаря си. Няма да изледа по отпочинете, ваше височество, спряха я те. Да, зная, но... Ако търсите Стефан, той ще е тази вечер при баща си. Откакто се е върнал е толкова заед, че не са имали време да си поприказват. Таня знаеше колко е заед, а нямаше намерение и да прекъсва разговора между баща и син, но на лицето й се изписа такова разочарование, че Максимилиан попита. Не мога ли с нещо да съм ви полезен? Не, аз. Впрочем, защо не, може и да ми помогнете. Тя хвърли многозначителен поглед към секретаря и Макс го освободи. Нейните телохранители се отдръпнаха дискретно. На пръсти се брояха хората, заради които биха го сторили, за щастие министър-председателят беше един от тях. Какво мога да сторя за вас? Знаете ли, защо Стефан не харесва външността ми? Попита го тя без заобикалки. Външността ви. Аз му допадах повече, докато беше сигурен, че съм грозновата. Никога не съм могла да го разбера. По всяка вероятност, по същата причина, поради която не е искал да ви довежда тук, усмихна се Максимилиан. Просто защото не е искал да се жени. Защото е бил сигурен, че няма да се омъжите за него. Потегли за Америка суверенията, че ще доведе оттам красавица. Когато сте му показали отначало дегизираната си външност, той е изпитал невероятно облегчение. И все пак, не разбирам. Не ви ли обясниха колко е чувствителен на тема белези? Свъси чело Максимилиан. Пак проклетите белези. Възкликна тя подигравателно. Да, намекнаха ми. Но какво общо имат белезите с моята външност? О, твърде много. Откакто си спечели тези белези, Стефан престана да ухажва красиви жени. Беше сигурен, че те не са способни да видят зад белезите, неговата душа. Бил съм свидетел как на приеми някои дами се стараеха да го избегнат, с надеждата, че няма да ги забележи. Навярно личният му опит е много по-богат. Истината е, че не искаше да се ожени за вас, убеден, че и вас белезите ще отблъскват, както отблъскват всяка суетна жена. Таня поклати глава. Беше объркана. Господи, сега разбира с какви трудности е излязла на глава. Значи поне половината от неприязента на Стефан е породена от мисълта, че външността му ще отблъсне и нея. Алиция и бе подсказала същото. Неговите приятели също я подпитваха дали ще я смущават белезите му. Дори Стефан и беше задал въпроса, готова ли е да го приеме такъв, какъвто е, с белезите и всичко останало. Боже милостиви, какво ли му беше струвало да й зададе този въпрос? А тя дори не му отговори. Защо не се помъчи да разбере, че той смята външността си за непреодолимо отвратителна? Но нали за нея не беше? За нея Стефан беше толкова привлекателен, че в негово присъствие губеше душевното си равновесие. Но това не я извиняваше ни най-малко, защото трябваше сама и отдавна да се досети за причината. Аз непрекъснато повтарям на Стефан, че не съм глупава, измърмори Таня. Но той отдавна си е направил много по-вярно заключение. Веднага ми стана ясно, че не сте като другите жени. Стефан трябва да е изпитал огромно облегчение, когато го е разбрал, усмихна се Максимилиан. Стефан нищо не знае. Моля ви, оставете му бележка да се отбие при мене, преди да си легне. Аз всичко ще му обясня. Ако правилно съм ви разбрал, той продължава да мисли, че... Не зная какво мисли и тъкмо това искам да разбера. Малко след 10 на вратата на Таня се почука. Толкова тихо, че тя разбра, Стефан не иска да я буди, ако е вече заспала. Преди често нахлуваше при нея, без да чука. Но през последните няколко дни, нейният крал беше станал много по-здържен. Усмихна се, когато му каза да влезе.
Той затвори вратата и я затърси с очи из огромната стая. После изведнъж трепна. Да не си ме поканила, с цел да ме прелъстиш? Таня се усмихна. Вече разбираше защо го казва и защо толкова сърдито. Беше се свила в едно кресло до камината, черната й коса падаше свободно по раменете, носеше бялото неглиже, което и бяха ушили за брачната нощ, но тя му беше намерила по-добро предназначение. Дрехата беше много тънка, почти прозрачна и с дълбоко декулте. Дългите ръкави също бяха прозрачни. Като си помисля, идеята не е чак толкова лоша. Но не те извиках за това. Налага се да поприказваме. Все още се колебаеш, така ли? Попита той, приближи се, но вместо да седне в креслото до нея, остана прав и свъси чело. Да се колебая. Дали да се омъжиш за мен? Личеше, че е готов да избухне, а тя не разбираше защо. Вече съм сигурна, че искам, но настоявам все пак да ми дадеш един отговор. Ако не трябваше да изпълниш желанието на своя баща, ако не беше по задължение, щеше ли да се ожениш за мен? Да. Беше смаяна от категоричността на отговора му. Но защо си толкова ядосен? Попита го очудена. Защото годеница, която настоява да види годеника в навечерието на сватбата, го прави, за да развали всичко. Нежна топлина изпълни погледа й. Изключено ли е просто да й трябва съвет? На тебе. Да, на мен. Измъчват ме съмнения. По една случайност никога не си крил, че всъщност не би искал да се ожениш за мен. Казваш, че не си подхождаме. Един мъж не може ли да промени мнението си? Възпирате и обстоятелството, че... Ех, според тебе поне, съм била хубава, продължи Таня, сякаш изобщо не я беше прекъснал и не й беше дал вече желания отговор. Стефане, това просто не мога да го разбера. А какво си разбрала? Попита той хладно. Ще имаме ли нормален брак, ще спим ли заедно, ще правим ли заедно деца? Продължи тя, пренебрегвайки въпроса му. Той я дръпна така рязко от креслото, че Таня изстена. Но единственото му намерение беше да я целуне. Направи го, както всякога, малко диво. Таня реши, че темата на разговора му е въздействала по-силно от нейното неглиже. Или искаше да я накара да млъкне, за да каже нещо и той. До сега тя не му беше дала никаква възможност. Целувката беше много продължителна, но той не каза нищо и след това, въпреки че я пусна от обятията си. Ти изобщо не си даваш сметка колко силно ме привличаш, нали, Стефан Барани? Изпъшка Таня с глава, опряна в гърдите му. Не зная дали ме привлича тъкмо външността ти, но се радвам, че не си грозен, те нали трябва да се омъжа за тебе. Привлича ме твоята личност, като се изключи твоя бяс. Ако трябва да съм откровена, и той не ме отблъсква, вече свикнах. Това е твоя начин да... Престани. Тя не му позволи да се дръпне от нея, протегна ръце и прегърна лицето му. Не ми ли вярваш? Прости ми, не биваше да подхващам лекомислено тема, към която си толкова чувствителен. Но аз не разбирам, защо трябва да е толкова деликатна. Когато различих белезите ти, това, да си призная, не стана веднага, защото виждах само очите ти. Когато ги забелязах, изпитах нещо като близост. Почувствах, че нещо ни свързва, защото разбрах, че и ти като мен знаеш какво е болка. Таня се усмихна нежно и прокара пръсти по белезите му, въпреки че той продължаваше да гледа мрачно. За мен те изчезват и единственото, което виждам, е красивия дявол, който пръв ми разкри насладите на страстта. Никой мъж не е пробуждал в мен чувствата, които отприщи ти, Стефане. Мислиш ли, че щях да те желая толкова силно, ако белезите ти ме смущаваха? Попита тя, вече придобила кураж. Той не отговори, а тя усещаше инстинктивно, че само след миг ще я обсипе с обиди за мръсното и минало. Ще й каже, че е готова да приеме всеки мъж, стига цената да е добра, та защо не и него, след като й предлага, ни повече, ни по-малко, цяло кралство. Тя се дръпна от него, очите й хвърляха мълнии. Не биваше да се държи сега така, но този мъж беше непоправимо твърдоглав и тя не можа да се овладее. Нощта е подходящо време за признания, подхвана тя, затова ще трябва да изслушаш сега поне най-важното. Когато пристигнахме в Данциг, бях още девствена. А понеже ти едва ли си спомняш онази нощ, налага се да изясним някои неща. Ти не ми отне невинността, аз ти я дадох. Но ако си въобразяваш, че от сега нататък ще ти го повтарям ден и нощ, докато най-сетне ми повярваш, жестоко се лъжиш. Твърдиш,
че е било възможно да не го забележа? Попита недоверчиво Стефан. Това, което намекваш, е невъзможно, Таня. Разбира се, че е възможно. Избухна тя. Нали години наред съм била проститутка? Това и докара силно разтърсване за раменете. Няма ли да престанеш с този твой сарказъм? Миналото ти изобщо не ме интересува. Да върви по дяволите всичко, което си била. Сега ми принадлежиш. И само това има значение. Таня само го гледаше, онемяла от изненада. Интуицията й подсказваше, че само преди миг е бил готов да й се обясни в любов. Какво го бе въздържало до сега? Проклетите белези? Продължаваше ли да се съмнява след всичко, което тя му каза? Разбира се, че се съмняваше и нямаше да престане, докато вярваше, че желанието й да го притежава не е безкористно. Беше, може би, смешно, но и безнадеждно. Гордостта й попречи да му покаже онзи чершав, тя не й позволи да помоли Серж да разкрие истината. Сега ще трябва отново и отново да му доказва, че желая него, само него. Дали щеше да е трудна задача, или същинско удоволствие? Той не се интересувал от миналото й. Боже милостиви, нали тъкмо това искаше, то да няма за него никакво значение, да я желае, независимо от това какво мисли за нея. И ето че стана така. И ако не се лъже, той я обича. Не може да не я обича, щом е готов да пренебрегне такова минало, а нали тъкмо това твърди. Усмихна му се с безкрайна нежност и топлота, хвърли се в обятията му, притегли главата на Стефан и пое този път инициативата за целувките. За миг остана без дъх, толкова силно я беше притиснал до себе си, а устните му отново покориха нейните я и целуваха ненаситно. После той изведнъж спря и сега само я държеше в обятията си, притисната към него. Можеше да чуе ударите на сърцето му и да усеща възбудата, обхванала тялото му. Затова беше разочарована и изненадана, когато го чу да казва. Тази нощ няма да те любя, часовете до сутринта не биха ми стигнали, за да се наситя, а не искам в деня на сватбата, ти да си уморена. Стефане. Той повдигна брадичката й, допря нежно устните си до нейните, подари чудесна заразяваща усмивка. На сутринта след сватбата ще проявят разбиране, ако спиш до късно. Какво можеше да му възрази след такова обещание? Глава 49. Булчинската рокля на Таня беше приказан шедьовър от бяла и сребърна дантела върху бял атлас, цялата обсипана с ситни перли. Не би могла да носи без чужда помощ дългия шлейф. Някой трябваше да поеме част от тежестта. Дами от свитата и щяха да носят шлейфа през целия дълъг път от входа на църквата до алтара. Щеше да върви, опряна на ръката на Сандор, който не пожела да отстъпи никому честта да я предаде там на грижите на своя син. Би трябвало да е уморена, защото, след като се раздели миналата нощ с Стефан, не можа да заспи. Безмерното щастие, незадоволеното желание и радостното очакване и бяха отнели спокойствието. А сега беше прекалено възбудена, за да се чувства уморена. Жените, които трябваше да гласят булката, дойдоха още на разсъмване. Хора сновяха непрекъснато в покоите й. Когато и последното диамантено украшение бе закрепено в косата й, цялата група изведнъж замлъкна. Мина време, докато Таня разбере, че дамите мълчат, не само защото са възхитени от собствената си творба. Обърна се и разбра, че някой е пуснал Алиция Яхусцар в спалнята й. Таня се вцепени. Обеща си веднага да изхвърли телохранителите, които бяха в момента на пост. Ако се съди по пълното мълчание, присъстващите дами много добре знаеха коя е Алиция. Не беше възможно да не го знаят и стражите. Или нямаше нищо необичайно в това до вчерашната любовница да поднесе благопожеланията си на бъдещата съпруга? Ей така, безсръдни. По дяволите? Таня отпрати с кратко кимване придворните дами. Разговорът и с Алиция не биваше да подхрани клюките в двореца. Когато останаха сами, изчака да види какво ще изпише червенокосата на лицето си. Ако се опита да демонстрира приятелство и да я уверява в готовността си да й помага, Таня сигурно щеше да я постави на място по твърде неприятен начин. Ако се съди по самодоволната усмивка и първия удар, този път Алиция щеше да покаже истинското си лице. Знаете ли къде прекара Стефан нощта? Таня усети за миг, че може да се подведе и побърза да задуши в зародиш възникналото леко съмнение. Реши да приеме играта на Алиция и за това също се усмихна, не по-малко самодоволно. Разбира се, че зная. Фактът, че
че Алиция не посмя да я нарече лъжкиня, нито да твърди, че Стефан е прекарал при нея нощта, подсказа на Таня, че и малкото съмнения са били излишни. Алиция нямаше представа къде е бил Стефан и знаеше, че не е бил при нея. Ако сте тук, за да ми създавате неприятности, Алиция, ще направите добре, ако си тръгнете веднага. Бясна, че първият й ход е бил безуспешен, червенокосата реши да опита друго. Не съм дошла за това, каза тя. Трябваше да ви видя, преди да е станало късно. Защото, ако кажете не, ако не пожелаете да се омъжите за Стефан, ще сложите в ръцете му извинението, необходимо, за да избегне този брак, без да накърни дълга си. Още ли не сте разбрала, че той не желая да се ожени за вас? Божичко, нямате ли поне капчица гордост? За разлика от вас добре зная какво иска Стефан. Освен това съвсем случайно ми стана известно. Таня млъкна, защото погледът изведнъж спря върху рубинената огърлица на Алиция. Тя приличаше на... Не, тя беше абсолютно същата, като онази, която Лацко въртеше между пръстите си, за да й покаже какво са му дали, за да я убие. Алиция носеше копия от нея, не, не, онази беше копия, а тази тук оригинала. Див бяс обзе Таня, защото вече не се съмняваше, че пред нея стои жената, направила не един, а два опита да я убие. С огромно усилие успя да прикрие гнева си. Протегна бавно ръка към ножа, но изведнъж се сети, че той вече не е на бедрото й. Махна го, за да не шокира табу на жени наоколо си. Тя стана, отиде бавно до скрина, издърпа чекмеджето, извади ножа и го скри в дланта си. После се обърна към Алиция, подари язвителна усмивка, приближи се отново към нея и продължи от мястото, на което беше спряла. Случайно научих, че си въобразявате неща, загубили днес всякакво значение. Може и да са били реалност, преди Стефан да потегли за Америка, но сега отношението му към вас е коренно променено. Защото, пак по една случайност, той е влюбен в мен, Алиция, както и аз в него. Освен това, вас държа, вие отдавна сте отгатнали как стоят нещата. Вече беше достатъчно близо до червенокосата, за да я притисне към стената и да забие ножа в гърлото й. А сега, изсъска Таня, сега си признайте, че това беше причината, поради която се опитахте да ме убиете, нали? Алиция стана бяла като роклята на Таня, сините й очи се изпълниха с ужас, когато усети как кожата й отстъпва под острието. За Бога! Не дайте! Посочете ми сериозна причина, поради която да не го направя. Бях не на себе си от мъка, защото той ми каза, че между нас всичко е свършено завинаги. Подарих му 2 години от живота си, чаках да стане крал. Да, разбрах, че се е влюбил във вас. Убивайки вас, исках да причиня болка на него. После се поуспокоих, поразмислих и се ужасих от стореното. Кълна се в Бога, аз не съм убийца. Просто не бях с ума си, Таня. Ако бях пожелала смъртта ви, щях да дам истинските рубини. Обяснението беше правдоподобно, но то не прозвуча на Таня достатъчно миролюбиво. Смятате ли, че когато Стефан разбере, вашите обяснения ще имат някакво значение? Лицето на Алиция си бе възвърнало до някъде цвета, защото Таня все пак я изслуша. Сега то отново стана като вар. За Бога! Не му казвайте! Вие сте жива и здрава, а мен той ще заповяда да екзекутират. Не би могъл да постъпи другояче. Всяка заплаха за кралската династия се оценява като измяна срещу държавата, а той ще я възприеме точно така. В момента още не мисля за реакцията на Стефан, за сега аз самата още не съм решила дали да не ви прережа гърлото, каза Таня и натисна ножа достатъчно силно, за да подчертая думите си. Очите на Алиция се изпълниха с ужас. Кълна се в живота си, Таня, подобна лудост няма да се повтори. Ще напусна страната, ще. Разбрах, разбрах, избухна нетърпеливо Таня. Чуйте ме сега, Алиция. Аз ще повярвам на обещанието ви, въпреки че, Бог ми е свидетел, не разбирам защо. Но ще оставя на Максимилиан Данев бележка, че ако има ново покушение срещу живота ми, трябва вас да привлече към отговорност. Без да търси много-много убиеца. А сега се измитайте и се постарайте наистина да напуснете страната. Когато вратата се хлопна след Алиция, Таня разтърси глава и се запита не направи ли току-що най-глупавата постъпка през живота си. Остави тази жена да си отиде с една дръскотина на гърлото, смешно наказание за всички страхове и вълнения, които я бе накарала да изживее. Освен това, какво щеше да разкаже на хората от службата за сигурност, които продължават да търсят нейния кандидат-убиец?
Трябва ли да ги гледа спокойно как си пилеят времето? Чудесно се справяте с враговете си, госпожица Яначек, каза един глас зад гърба на Таня. Лошото е, че има и такива, за които изобщо не подозирате. Ще ви дам, може би, възможност да напишете бележката за Данев, преди да ви убия. Ще ми бъде забавно да гледам как друг ще плати вместо мен. Таня се обърна още при първата дума и го видя до вратата на стаята, в която я бяха запознали с историята на нейния род. Беше виждала миниатюрни портрети на Янос Стамбулов и други членове от семейството му. Веднага разбра, че срещу нея стои един от тях. Стефан се оказа прав. Мургава кожа, сини очи, мъжът беше ново издание на Янос. В ръката си държеше насочен към нея пистолет. Иван Стамбулов. Отгадна тя. Много сте умна, принцесо, поклони се той подигравателно. Как се спасихте от корабокрушението? Той се засмя победоносно. Беше наистина красив мъж. В него нямаше нищо мрачно или зло, издаващо хладнокръвен убиец. Навярно за това Таня още не усещаше буца на гърлото си. Аз съм добър пловец, беше надменният отговор. Преплувахте океана. Само се отдалечих от пътуващия кораб. Близо до него ме очакваше смърт. Трябваше да се махам, това беше единствения ми шанс. Не можеше ли да се превърне в самоубийство? Той реагира на очудването и със свиване на рамене. По-късно, разбрах, че само така съм могъл да се спася. На другия ден, сякаш по чудо, един турски параход мина толкова близо край мен, че ме забелязаха и ме качиха на борда. Чудо, защото такава е била Божията воля, аз да завърша започнатото от моя дядо. Наистина ли си вярваше? И сега, след като заяви съвсем категорично, че ще я убие, изразът на лицето му не се промени. Дори да изпитваше към нея дълбока, трайна омраза, това просто не му личеше. Ако ме застреляте, изложи тя разумните си аргументи, моите телохранители ще нахлуят в стаята още същия миг, няма да имате никакъв шанс да избягате и ще умрете и вие. Бих предпочел това да не става, но ако трябва, готов съм и да умра. А сега се отстранете от тази врата, принцесо. Тя бавно се отмести от вратата, но само защото той се приближаваше към нея. Много късно разбра, че няма намерение да заключи, а да увеличи шансовете си за бягство. Опита се да отвлече вниманието му. Как успяхте да влезете тук? Попита Таня. През този прозорец, посочи той с глава. Реших, че най-добре ще е да вляза на разсънване, тъй че можете да си представите какви трудности ми създадоха проклетите ви придворни дами, когато се появиха още по-тъмно. Едва успях да се шмугна зад пердетата. Изкатерили сте се два етажа по стената. Слязох от покрива, беше много по-лесно. Дрехите му бяха светло-сиви, с цвета на камъните, от които беше изграден дворецът. Било е малко вероятно някой да го забележи как се отърколва от покрива. Значи, крил сте се тук цяла сутрин? Може би единствената ми добродетел е търпението, принцесо. Нали изчаках цели 20 години да се появите отново? Би си пожелала всичко това да изглежда по-реално. Последният път, когато беше в опасност, изпита много по-силен страх. Ако беше и сега така, щеше да се въздържи и да не избухне. Прилича ми не на търпение, а по-скоро на фанатизъм. Забележката и не го трогна, той дори се изсмя, докато протягаше ръка към вратата. Само да докоснете ключалката и ще почна да викам, предупреди го тя. Той се поколеба и дори отдръпна ръка. Не би било много умно от ваша страна, принцесо. Нали така или иначе, ще ме убиете, свираме не Таня. Защо да не ви взема със себе си на онзи свят? Няма ли да се опитате да ме склоните да се откажа от намерението си? Както малката ви приятелка придума току-що вас. Ще ми е приятно да чуя как ме молите за пощада. От мен молба няма да чуете никога. Но вие държите нож в ръката, посочи тя затъкнатия в пояса му кинжал. Беше сигурна, че е решил да я убие с него, за да избегне шума. Аз също имам нож, защо да не решим честно нашия спор? Искате да се биете с мен. Смятате, че след като успяхте да ме изненадате веднъж с ножа си наистина владеете това оръжие? Признанието му сякаш изсече от погледа искри. Значи онази нощ в Данци бяхте пак вие. Разбира се, че бях аз. От месеци причаквах там барани и вас. Но откъде знаехте, че е тръгнал да ме търси? Не беше трудно да се досетя, че щом се уверят, че съм мъртъв, ще ви измъкнат от скривалището.
Корабокрушението ми свърши добра работа, сякаш нарочно го бях замислил. Доколкото разбирам, не настоявате да прибера ножа, още повече, че и не бих ви се подчинила. Значи приемате да нарушите традицията и да водите битката честно? Позволявате си да твърдите, че стамбулови са се държали непочтено, въпреки че добре знаете как е започнала историята на това кръвно отмъщение. Започнал я е вашият чичо Юри, защото е убил. Моят баща го е осъдил справедливо и според закона. А после цялото ви семейство години наред е доказвало, че в него никой не пада по-долу от Юри, нали така? Той не отговори. Измъкна с присвити очи кинжала и пъхна пистолета в пояса. Когато запристъпва към нея, Таня усети най-сетне буца в гърлото. Ех, беше го предизвикала все пак на честен двубой. Но той беше мъж, а тя, макар и способна да върти нож, никога не се беше бранила от нападащ с същото оръжие мъж. Изведнъж разбра как се е чувствала Алиция преди малко и тази мисъл съвсем не я зарадва. Подяволите това глупаво желание? Честен двубой ли? Та сега животът ти висеше на косъм. Отвори уста да извика, но не успя. Вратата изхвърча от пантите и Стефан застана насред стаята. Беше нахлул, без да чука, пак бесен от нещо и още не беше зърнал Иван. Само след миг го видя, но Иван вече бе вдигнал ръката с ножа. По-нататък всичко се разви с неимоверна бързина. Стефан удари Иван в лицето с онова, което държеше в ръка, чифт панталони. Дали не беше хватка, научена от Таня? След миг в стаята нахлуха и телохранителите на Стефан, които го бяха следвали по петите. Но господарят им не ги остави те да си свършат работата. Той позна Иван Стамбулов, който се беше вцепенил за миг, докато се ориентира в новата обстановка. Стефан беше по-бърз, той измъкна пистолета от пояса на Иван и без да се колебае го застреля със собственото му оръжие. Таня видя само как телохранителите извлякоха Иван от стаята. Чак тогава се разтрепери, но положително не защото пред очите и един мъж, с когото беше разговаряла допреди малко, бе застрелян от друг мъж. В харема, в нейно присъствие, бяха убити поне седмина мъже. Разтрепери се, защото опасността бе минала и защото се бе оплашила много по-силно, отколкото предполагаше. Добре ли си? Ранена ли си? Тя погледна Стефан, изненадана, че е вече в обятията му. Не, не съм, отговори тя. Но отново се разтрепери от преживения ужас и той я притисна още по-силно към себе си. Как, по дяволите, е влязъл тук? Искаше да знае. През прозореца. Сега наистина всичко е вече свършило, Таня. Ти нямаш повече врагове. Но и да се появят, ще ги изтребя до един. Няма да допусна някой да ти причини болка. Зная, каза тя. Вече се успокояваше полека-лека, но търсеше нещо, което да я отвлече от преживяното. Ти всъщност защо влезе? Попита Таня и веднага разбра, че въпросът ти го е вбесил. Ами чудесно, ще отклони мислите си от опита за убийство, та макар и по не особено приятен начин. Той я пусна от прегръдката си и грабна панталона, с който беше ударил Иван. Очите му святкаха, когато се обърна към нея с дрехата в ръка. Когато почнах да се обличам за сватбата, какво мислите ми подаде Саша? Ей това! Трябвало е да бъде друг цвят. Попита тя, недоумяваща. По панталона има петна, Таня. Е да, разбирам, не си бил очарован, но... Това е кръв, изръмжа той и за малко не и захвърли панталона в лицето. Саша изглежда остарява. Как не ги е забелязал? Завайка се тя. Ами, отдавна е знаел за тях. Искал е само да бъде сигурен, че този път на всяка цена ще ги забележа аз. Но ти не ме питаш чия е тази кръв, нали Таня? Продължи той, вече толкова натъртено и спокойно, че тя можеше да се чувства предупредена за опасността. Твоята? Не. От двубоя ви с Павел? Не. Откакто напуснахме Данциг, не съм обувал този панталон. О! Таня отвори широко очи, защото най-сетне и стана ясно. Не разбирам само защо си толкова ядосен. Нали твърдиш, че всичко това няма никакво значение? Не би имало никакво значение, че когато те срещнах, ти вече не си била девствена, но има огромно значение, че ти всъщност си била девствена. Гласът му пак затрепери от гняв и Таня реши, че е по-благоразумно да отстъпи крачка назад. Ще трябва да ми обясниш някои неща, Стефане. Ти всеки път сякаш негодуваш при мисълта, че не съм почтена жена. Ти много добре знаеше какво мислех.
и дори не се опита да разпръснеш недоразумението. Ще си позволя да не се съглася с теб. Доколкото си спомням, в деня, в който пристигнахме в Ню Орлианс, аз ти обясних, че нямам опит с мъжете и ти си ми първия. Думите ти бяха напоени с толкова сарказъм, че беше невъзможно да ти повярвам. Таня се намръщи. Беше настъпил денят на сватбата им. Трябваше ли да прекусят църквата ядосани и с гневни обвинения на уста? Стефане, какво те вбесява сега? Това, че съм била девствена, или това, че ти не си го знаел? Нито едното, нито другото. И двете. Изпъшка той, прокара ръка през косата си, после измърмори, откровено казано, на себе си съм вбесен. Все още има знамения и чудеса, засмя се Таня. Да, свързани с теб. Предвиждах го. Боже мой, Таня, те нали всеки път, когато ти ме пожелаваше, бях сигурен, че говорят навиците ти на проститутка, пламнала за мъж. Побеснявах, защото лудо те ревнувах от всички тези мъже, които си имала преди мен. Но и ти търпеше да хвърлям в лицето ти най-срамни обвинения. Не каза нито дума в свое оправдание, поне нещо, на което да мога да повярвам. Вместо това признаваше, че предположенията ми са основателни. Правеше го при всеки удобен случай. Само когато обидите ти ставаха непоносимо болезнени, поклати тя глава. Ти забелязваше сарказма ми, когато твърдях, че съм невинна, не можеше ли да го забележиш и когато казвах, че не съм? Ох, в тези случаи бях обикновено толкова ядосен, че не можех да ти повярвам. Но като си помисля колко лесно си могла да ми възвърнеш душевното равновесие. Но как? Как можех да докажа невинността си? Единствената възможност беше да ти се отдам. Когато го сторих, то не доказа нищо, нали така? Той се изчерви при спомена за онази нощ. Трябва да те моля за прошка и то не само за онази нощ, но и за вчерашната, защото не ти повярвах и когато го каза съвсем сериозно. Не ме моли за прошка, каза тя нежно. Вече можеше смело да се приближи към него. Тя го направи и вдигна ръка към белязаната му буза. Твоите думи с нощи заличиха всичко, Стефане. Ти каза, че моето минало няма никакво значение и се издаде, че ме обичаш. Обичаш ме, нали? Повече, отколкото съм си представил, че мога да обичам някого, изрече той тържествено, но в очите му с цвят на шери все още трепкаха искрици несигурност. Тя знаеше защо, а той добави, белезите ми наистина ли не те смущават? Разбира се, че ме смущават, каза тя дръзко после застана на пръсти и целуна всеки белег. Откровено казано, много са смешни. Изглежда, ще се наложи да свикна с саркастичния ти хумор, засмя се той и я прегърна. Би било чудесно, защото той е неделима част от мене, а пък аз съм ти се обесила завинаги на врата. Щом понасяш грозното ми лице, мислиш ли, че ще можеш да ме обичаш въпреки ужасния ми темперамент? Признавам, че по някаква случайност обичам ужасния ти темперамент. Той ме отвежда на чудесни места. Той се засмя, но тя още не беше свършила. Стефане, бях се заклела никога да не се омъжвам, да не приемам драговолно един мъж да разполага с живота ми. Но щом съм се съгласила да се омъжа за тебе, би трябвало да се досещаш вече за някои неща. Да повярвам, че ме обичаш? Да, Штурчо. Радостната му усмивка го правеше в този миг толкова привлекателен, че тя затаидах. Мисля, че сега трябва час по-скоро да бъдем венчани, Таня. Ако си се поуправила от вълнението. Какво вълнение? Само да си се опитал да отложиш сватбата, мое величество. Искаш да кажеш ваше величество. Поправи я той. Таня само се усмихна. Зная, но от сега нататък ти си само мой.